Исус учеше своите последователи, че неговата религия никога не е пасивна. Неговите ученици трябваше винаги да съхранят активно и позитивно отношение, оказвайки милосърдна помощ и проявявайки своята любов. Тези вярващи не гледаха повече на Яхве като на Господ Бог Сеавот. Сега те смятаха вечното божество за Бог и баща на Господ Исус Христос. Най-малкото това вече беше крачка напред, даже ако не им се отдаде до край да осъзнаят истината, че Бог е и духовен баща на всеки индивид. 1.94.3.1.2.2064.4.50 дари смъртния човек със способността да прощава личните обиди, да остава добър независимо от най-голямата несправедливост, да запазва спокойствие пред лицето на огромната опасност, да противостои на такива прояви на злото като ненависта и гнева, безстрашните актове на любов и търпимост. В своята история Орантия премина през бедствията на огромни и разрушителни войни. Всички участници в тези страшни битки претърпяха поражение. Само един остана победител, само един излезе от тези ожесточени сражения, укрепвайки своето добро име, Исус Назарянин със своето евангелие за преодоляването на злото с добро. Тайната на най-добрата цивилизация е в ученията на Исус за братството между хората, благоволението на любовта и взаимното доверие. 1.94.3.1.3.2065.1-50 религията разкриваше само човека, търсещ Бога. От деня 50-ница човекът продължава да търси Бога, но сега над целия свят сияе гледката на Бога, който също търси човека и, намирайки го, му изпраща своя дух. 1.94.3.1.4.2065.2 преди появата на ученията на Исус, кулминацията на които стана денят 50-ница, догматите, предшестващи религията, не признаваха на жените никакви или почти никакви духовни права. След 50-ница жената зае в братството на царството равно положение с мъжа. Сред 120-те човека, удостоени с особения духовен пришелец, имаше много вярващи жени, в равна степен споделящи това благословение с мъжете. Мъжът повече не може да претендира за изключителното право над отслужването на религиозната служба. Фарисеят можеше да продължава да благодари на Бога за това, че не се е родил жена, прокажен или езичник, но сред последователите на Исус жената беше завинаги освободена от каквато и да е религиозна дискриминация, основана на расовите различия, културните особености, социалната каста или предубеденото отношение към женския пол. Не е чудно, че тези вярващи в новата религия възкликваха, където е духът Господен, там е и свободата. 1.94.3.1.5.2065.3 и майката, и братът на Исус бяха сред тези 120 вярващи и като членове на тази обща група те получиха и благодатния дар, при това не повече, отколкото техните другари. Земното семейство на Исус не получи някакъв особен дар. Петдесетница сложи край на всяко особено свещеничество и всевъзможни вярвания в свети семейства. 1.94.3.1.6.2065.4 преди Петдесетница апостолите се отказваха от много неща заради Исус. Те пожертваха своите домове, семейства, приятели, светски блага и положение. В деня 50-ницата посветиха себе си на Бога и отецът заедно с сина направи ответната крачка, отдавайки себе си на хората, изпращайки своя общ дух, за да пребивава той в човека. В основата на този опит, опита от загубата на своето аз и от придобиването на духа, беше не душевното вълнение, а разумното подчинение на чуждата воля и безрезервното самопожертване. 1.94.3.1.7.2065.5-50-ница беше призив към духовно единение на вярващите в Евангелието. Когато духът слезе до учениците в Йерусалим, същото стана и в Филаделфия, Александрия и всички други места, където живееха истински вярващите. Буквално вярно е това, че всички вярващи имаха едно сърце и една душа. Религията на Исус е най-могъщата и обединяваща сила, известна някога на света. 1.94.3.1.8.2065.6 денят 50-ница трябваше да отслаби самонадеяността на индивиди, групи, народи и раси. Именно този дух на самонадеяност създава напрежението, което периодически се проявява в разрушителните войни. Човечеството може да се обедини само за сметка на духовния подход и духът на истината е всеобщо духовно влияние в този свят. 1.94.3.1.9.2065.7 пристигането на духа на истината очиства човешкото сърце и води приелия го човек към определяне на целта на живота, подчинена на изпълнението на волята на Бога и благополучието на хората. Материалният дух на егоизма се поглъща от този нов духовен дар на безкористие. Петдесетница означаваше и означава, че историческият Исус е станал божествен син на живия опит. Когато поражданата от излелия се дух радост се усеща осъзнато в човешкия живот, тя укрепва здравето, стимулира разума и става вечен източник на енергия за душата. 1.94.3.2.0
2065,8. Молитвата не беше причина за появата на духа в деня Петдесетница, но тя изигра голяма роля при определянето на степента на възприятие, отличаваща вярващите индивиди. Молитвата не може да накара божественото сърце да бъде щедро в своите дарове, но много често тя задълбочава и разширява каналите, по които божествените посвещения изтичат към сърцата и душите на тези, които по такъв начин не забравят да поддържат непрекъснато общуване с Твореца чрез искрена молитва и истинско поклонение. 4. Ранната християнска църква. 1.9.4.4.1.2066,1. Когато Исус беше толкова внезапно обсебен от враговете и толкова бързо разпънат между двама крадци, неговите апостоли и ученици бяха напълно деморализирани. Мисълта за учителя, арестуван, свързан, изтезаван и разпънат, беше непоносима даже за апостолите. Те забравиха неговите учения и предупреждения. Може би той действително беше велик пророк на думи и дела в очите на Бога и целия народ, но едва ли беше този месия, който, както те се надяваха, ще възстанови Израилското царство. 1.9.4.4.2.2066,2. След това настъпва възкресението на Исус, с неговото освобождаване от отчаянието и възвръщането на вярата в божествеността на учителя. Отново и отново те го виждат и разговарят с него и той ги води на Елеон, където се прощава с тях и им казва, че отива при отеца. Той им повелява да останат в Йерусалим до тогава, докато не бъдат надарени със сила, докато не пристигне. Духът на истината. И в деня Петдесетница пристига този нов учител и те веднага отиват да проповядват своето евангелие с нови сили. Те са смели и решителни последователи на живия Господ, а не на мъртвия и победен вожд. Учителят живее в сърцата на тези евангелисти. Бог не е отвлечена представа в тяхното съзнание, той е станал живо присъствие в техните души. 1.9.4.4.3.2066,3. Ден след ден те продължаваха с упорство и съгласие да учат в храма и да разчупват хляба в дома си. Радостно и единодушно приемаха те своята храна, прославяйки Бога и благославяйки всеки човек. Всичките бяха изпълнени с дух и смело говореха, възвестявайки Божието Слово. И в сърцето на всички повярвали имаше едно сърце и една душа, никой нищо от своето имущество не наричаше свое собствено и всичко им беше общо. 1.9.4.4.4.2066,4. Какво се случи с тези хора, на които Исус повели да отидат в света с проповед на Евангелието за царството, бащинството на Бога и братството между хората? В тях се появява ново Евангелие, те горят с огъня на новия опит, те са изпълнени с нова духовна енергия. Внезапно тяхна главна проповед става за връщането на възкръсналия Христос и Исус Назарянин, човекът, когато Бог благослови с знамения и чудеса, Него, отдадения на вас според намерението и предвиждането Божие, вие разпънахте и убихте. Така Бог изпълни това, което предрече с устата на всички пророци. Бог възкреси този Исус. Бог беше направил Исус и Господ и Христос. Възнесен от дясната страна на Бога и получил от Отеца обещания дух, Той изля това, което виждате и чувате. Покайте се, за да бъдат простени греховете ви и за да изпрати Отецът избрания за вас Христос. Този Исус, който трябва да остане на небесата до възстановяването на всичко съществуващо. 1.9.4.4.5.2066,5. Евангелието на царството, посланието на Исус, внезапно се превърна в Евангелието за Господ Исус Христос. Сега те възвестяваха фактите от Неговия живот, смърт и възкресение и проповядваха надеждата за скорошното му завръщане в този свят за завършване на труда, който беше започнал. Така учението на вярващите беше свързано с изложение на фактите от първото пришествие на Исус и с проповядването на надеждите за Неговото второ пришествие, което, както те предполагаха, ги очакваше в най-близко бъдеще. 1.9.4.4.6.2067,1. Скоро символ на вярата в бързо формиращата се църква стана Христос. Исус е жив, Той умря за хората, Той отдаде духа, Той се връща отново. Исус живееше във всяка тяхна мисъл и определяше всичките им нови представи за Бога и за всичко останало. Новото учение за това, че Бог е баща на Господ Исус, дотолкова ги въодушевяваше, че те забравиха за старото отровение, Бог е любящ баща на всички хора, даже на всеки един човек. Действително, тези ранни общини на вярващите станаха възхитителна демонстрация на братска любов и безпримерна доброжелателност, но това беше приятелство на вярващите в Исус, а не другарството на събратята от едно семейство, царството на небесния баща. Източник на тяхната доброжелателност беше любовта, поръждана от представата за посвещението на Исус, а не осъзнаването на братството на смъртния човек. При все това те бяха изпълнени с радост, а техният живот беше толкова нов и удивителен, че всички хора се хвърлиха към техните учения за Исус. Те направиха огромната грешка вместо Евангелието за царството да използват живия пояснителен коментар към него, но даже това представляваше най-великата религия, която хората бяха познавали.
1944-2067-2067,2 беше очевидно, че в света се появява ново братство. Тези, които повярваха, твърдо се придържаха към апостолските учения, общуваха един с друг, заедно разчупваха хляба и заедно се молеха. Те се наричаха един други го брати и сестри, те се поздравяваха със свята целувка, те помагаха на бедните. Това беше братство на живота и вярата. Тяхната общност се основаваше не на заповеди, а на желанието да делят материалните блага с други вярващи. Те бяха уверени в това, че Исус ще се върне, докато е живо тяхното поколение, за да завърши установяването на царството на Отеца. Това доброволно колективно използване на земните блага нямаше пряко отношение към ученията на Исус. То се появи поради абсолютната увереност на тези мъже и жени, че Исус може да се върне във всеки момент, за да завърши създаването на царството. Но крайните резултати от този благонамерен експеримент, безразсъдната братска любов, бяха катастрофални и донесоха страдания. Хиляди искрено вярващи продадоха своята собственост и се избавиха от цялата недвижимост и другото доходно имущество. С времето намаляващите средства на християните с техния принцип на равно разпределение свършиха, но техният свят продължи да съществува. Скоро вярващите от Антиохия вече събираха средства за спасяване на вярващите в Йерусалим от гладна смърт. 1944-2067,3 в тези дни те празнуваха Господнята вечеря така, както тя беше установена. Това означава, че те се събираха на обща трапеза в духа на другарството и се причастяваха в края на трапезата. 1944-9-2067,4 в началото те кръщаваха в името на Исус, изминаха почти 20 години преди те да започнат да кръщават в името на Бащата, Сина и Светия Дух. За встъпването в братството на вярващите беше достатъчно само едно кръщение. Те все още нямаха организация, то представляваше просто братството на Исус. 1944-10-2067,5 тази изповядваща Исус секта бързо растеше и садукиите отново обърнаха своето внимание. Фарисеите малко ги безпокоеше такава ситуация, виждайки, че нито едно от тези учения на християните никак не противоречеше на съблюдаването на юдейските закони, но садукиите започнаха да хвърлят водачите на тези секти зад решетките. Това продължи до тогава, докато те не приеха съвета на един от водещите равини, Гамалил, който каза: «Отстъпете от тези хора и ги оставете на мира, защото ако това е начинание или дело на хората, то ще бъде разрушено, но ако то е на Бога, вие няма да можете да ги победите, колкото и да се борите срещу Бога». Те решиха да последват съвета на Гамалил и в Йерусалим се възцари мир и покой, което се съпровождаше с бързо разпространение на новото Евангелие за Исус. 1944-11-2068,1 делата в Йерусалим вървяха добре чак до появата тук на голям брой александрийски гърци. Пристигайки в Йерусалим, двамата ученици на Родан обърнаха във вярата много натурализирани гърци. Сред техните първи новообърнати бяха Стефан и Варнава. Тези способни гърци гледаха малко по-иначе на света и не толкова строго съблюдаваха изискванията на юдейското вероисповедание и друга обредност. Именно действията на тези гръцки вярващи сложиха край на мирните отношения на братството на Исус с фарисеите и садуките. Стефан и неговият гръцки съратник се опитваха да проповядват така, както учеше Исус, което веднага доведе до сблъсък с юдейските управници. Когато в една от своите публични проповеди Стефан премина към неугодни за тях разсъждения, те отхвърлиха всички съдебни формалности и веднага го пребиха с камъни до смърт. 1944-12-2068,2 така Стефан, главата на гръцката колония на Йерусалимските вярващи, стана първият мъченик на новата религия, което послужи като непосредствена причина за създаването на раннохристиянската църква. Тази нова криза доведе до разбирането, че вярващите не могат да продължават своето съществуване като секта в рамките на юдаизма. Те единодушно решиха да се отделят от невярващите и месец след смъртта на Стефан под ръководството на Петър беше създадена Йерусалимската църква, официален глава на която стана братът на Исус, Яков. 1944-13-2068,3 и тогава юдеите стовариха върху тях нова, безпощадна вълна на гонения, така че активните учители на новата религия на Исус, наречена по-късно в Антиохия християнство, отидоха до всички краища на империята, възвестявайки Исус. До появата на Павел разпространението на християнството беше в ръцете на гърците и тези първи мисионери, а след това и следващите, следваха пътя, изминат в миналите времена от Александър, през Газа и Тир. До Антиохия и по-нататък, през Мала Азия до Македония, а оттам в Рим и най-отдалечените части на империята. Книгата Орантия. Документ 194 части съдържание. Документ 196. Документ 195. След Петдесетница.
1.95.01.2069.1 Проповедта на Петър в деня на Петдесетница определи стратегията и плановете на повечето апостоли в тяхната дейност, свързана с възвестяването на Евангелието на Царството. Петър беше истинският основател на християнската църква, Павел предаде християнството на езичниците, а гръцките вярващи запознаха с него цялата Римска империя. 1.95.02.2069.2 Макар изкувани от традициите и поробени от духовенството, юдеите като народ не поискаха да приемат нито Евангелието на Исус за бащинството на Бога и братството между хората, нито проповедта на Петър и Павел за възкресяването и възнесението на Христа, положила началото на християнството. Останалата част от Римската империя се оказа възприемчива към формиращите се християнски доктрини. В това време западната цивилизация се отличаваше с интелектуалност, умора от войни и крайно скептично отношение към всички съществуващи религии и вселенски философии. Народите на западния свят изпитали върху себе си благотворното влияние на гръцката култура, почитаха традициите на своето велико минало. Те можеха да видят резултатите от великите дела в философията, изкуството, литературата и прогреса в политиката. Но при всички тези постижения на тях не им достигаше религия, която би удовлетворявала душата. Техните духовни стремежи оставаха неудовлетворени. 1.95.03.2069.3 Именно на такава сцена на човешкото общество внезапно се появиха ученията на Исус, обвити в проповедта на християнството, и на изгладналите сърца на западните народи беше представен нов тип живот. Такова положение веднага доведе до сблъсък предишните религиозни обичаи с новата християнизирана версия на проповедта на Исус, обърната към света. Подобни конфликти или завършват с убедителна победа на новото над старото, или с един или друг компромис. Както е видно от историята, в дадения случай борбата завърши с компромис. Християнството се опитваше да обхване твърде много, за да може някой народ да освои неговите идеи. За едно или две поколения. То не беше прост духовен призив, подобен на този, с който се обръщаше към човешките души Исус, от самото началото зае решителна позиция по въпросите на религиозните ритуали, образованието, магията, медицината, изкуството, литературата, законността, управлението, морала, взаимоотношенията между половете, полигамията и в по-малка степен даже робството. Християнството се появи не просто като нова религия, не като нещо такова, което очакваше цялата Римска империя и изтокът, а като нов тип човешко общество. И като такава претенцията бързо доведе до социално-нравствен сблъсък на епохите. Идеалите на Исус по новомусмислени от гръцката философия и социализирани в християнството, отправиха смело предизвикателство към традициите на човечеството, заключени в етиката, морала и религиите на западната цивилизация. 1.95.04.2069.4 Отначало християнството придоби новообърнати само в низшите социални и икономически слоеве. Но вече към края на II век най-добрите представители на греко-римската култура все по-често се обръщаха към новия тип християнска вяра, новата представа за смисъла на живота и целта на битието. 1.95.05.2070.1 По какъв начин това появило се сред евреите учение, претърпявайки практически пълно поражение в родината си, толкова бързо и успешно завоява най-добрите умове на Римската империя. Победата на християнството над философските религии и мистерийни култове се обясняваше със следните фактори. 1.95.06.2070.21 Организация. Павел беше велик организатор и неговите последователи запазиха зададения им темп. 1.95.07.2070.32 Християнството беше подложено на всестранна елинизация. То събра в себе си висшите постижения на гръцката философия, както и всичко най-добро от юдейската теология. 1.95.08.2070.43 Но преди всичкото заключаваше в себе си новия. Велик идеал, ехото от посвещенческия живот на Исуси. Отражението от неговата проповед за спасение за цялото човечество. 1.95.09.2070.54 Християнските водачи бяха готови да направят такива компромиси с митраизма, които биха позволили да завоюват най-добрите му привърженици на страната на антиохийския култ. 1.95.01.0.2070.65 По такъв начин следващите, а след това и по-късните поколения християнски водачи правеха такива нови отстъпки на езичеството, че даже и римският император Константин прие новата религия. 1.95.01.1.2070.7 Но християните направиха хитра сделка с езичниците, приемайки ритуалните церемонии на езичниците и принуждавайки ги да приемат елинизираната версия на християнството на Павел.
Сделката с езичниците беше по-удачна, отколкото с митраистите, но даже съглашението с привържениците на култа на Митра ги правеше по-скоро победители, отколкото победени, тъй като им се отдаде да отстранят скандалната безнравственост, точно както и многобройните други заслужаващи порицания ритуали, присъщи на персийската мистерия. 195.012.2070.8 Разумно или не, но ранните християнски водачи съзнателно жертваха идеалите на Исус в опита си да съхранят и укрепят много от неговите идеи. И те постигнаха необикновени успехи. Но не се съмнявайте, тези принесени в жертва идеали на учителя, както преди са скрити в неговото евангелие и някога с пълна сила ще заявят за себе си на света. 195.013.2070.9 Вследствие на това поезичване на християнството. Старото удържа над новото много незначителни победи от ритуален характер, докато християнството се здоби с превъзходство в следното 195.014.2070.10.1. Беше установен нов и неизменно по-висок критерий за човешка нравственост. 195.015.2070.11.2. Светът получи нова и крайно разширена представа за Бога. 195.016.2070.12.3. Надеждата за безсмъртие стана едно от твърденията на една призната религия. 195.017.2070.13.4. Изгладнялата човешка душа получи Исус Назарянин. 195.018.2070.14. Много от великите истини, на които учеше Исус, бяха почти загубени в тези ранни компромиси, но те както преди се таят в религиите на атеистичното християнство, което на свой ред беше предложената от Павел версия на живота и ученията на Сина Човешки. И още преди своя компромис с езичеството християнството претърпя всестранна елинизация. Християнството на мнозина се дължи на гърците. Именно египетският грък толкова смело се изправи в защита на своите възгледи в Никея и толкова безстрашно отправи предизвикателство към събралите се, че те не посмяха да изкривят представата за същността на Исус в такава степен, че да може неподправената истина за неговото посвещение да се окаже в опасност да бъде изгубена за света. Този грък се наричаше Атанаси и ако не бяха красноречието и логиката на този вярващ, доводите на Арий биха взели връх. Едно влиянието на гърците. 195.1.1.2071.1 Елинизацията на християнството започна в този паметен ден, когато апостол Павел застана пред съвета на Аерупага в Атина и разказа на атиняните за незнайния бог. Тук, в сенките на Акропола. Римският гражданин възвести на тези гърци своята версия за новата религия, която се зароди в юдейската земя Галилея. Имаше удивително много общо между гръцката философия и ученията на Исус. Те имаха еднаква задача, и едната, и другата си поставяха за цел появата на индивида. Гърците се стремяха към поява социална и политическа, и Исус – към нравствена и духовна. Гърците учеха на интелектуално свободомислие, водещо към политическа свобода, и Исус учеше на духовно свободомислие, водещо към религиозна свобода. В своята съвкупност тези две идеи образуваха нова могъща харта на човешката свобода, станала предвестник на социалната, политическа и духовна свобода. 195.1.2.2071.2 Християнството се появи и удържа победа над всички други конкуриращи религии основно по силата на два фактора. 195.1.3.2071.3.1 Гръцкият разум беше готов да заимства нови и благотворни идеи, даже ако те изхождаха от юдеите. 195.1.4.2071.4.2 Павел и неговите последователи бяха готови да правят отстъпки, които обаче се отличаваха с ловкост и прозорливост. Те бяха майстори на теологичния компромис. 195.1.5.2071.5 По времето, когато Павел смело излезе в Атина с проповедта «Христос и неговата смърт на кръста», гърците изпитваха духовен глад, те се интересуваха от духовната истина и действително я търсеха. Никога не забравяйте, че отначало римляните се бореха с християнството, докато гърците го приеха и именно гърците в последствие буквално заставиха римляните да приемат тази нова религия в изменен към това време вид като съставна част от гръцката култура. 195.1.6.2071.6 Гърците се покланяха на красотата, юдеите – на светостта, но и двата народа обичаха истината. Векове наред гърците размишляваха и искрено спореха за всички човешки проблеми – социални, икономически, политически и философски, с изключение на религията. Малцина от гърците обръщаха голямо внимание на религията, те не приемаха сериозно даже своята собствена религия. Векове наред юдеите пренебрегваха всички области на мисълта, освен религията, на която отделяха своето внимание. Те се отнасяха към религията си много сериозно, прекалено сериозно. Озарението от откровенията на Исус,
обединен от многовековния опит и интелектуални постижения на тези два народа, стана сега движеща сила на новия тип човешко общество и в известна степен нов тип религиозно учение и религиозна практика. 1951-2071,7 След като Александър разпространи елинистичната цивилизация по целия близкоисточен свят, влиянието на гръцката култура вече обхвана земите от западното Средиземноморие. На гърците напълно им стигаше собствената религия и политика, докато те оставаха в своите неголеми градове-държави. Но когато македонският цар реши да превърне Гърция в империя, простираща се от Адриатика до Инд, възникнаха проблеми. Нивото на гръцкото изкуство и философия отговаряше на изискванията на имперската експанзия, което не може да се каже за политическото управление на гърците или тяхната религия. След като градът държава Гърция се разрасна до размерите на империя, техните доста провинциални богове започнаха да изглеждат малко странни. Гърците действително търсиха единен бог, по-велик, по-добър бог, когато до тях достигна християнизираната версия на древната юдейска религия. 1951-2072,1 елинизираната империя като такава не можа да се запази. Тя както преди оказваше културно влияние, но тя оцеля, след като се осигури от запада политическия гений на римляните, тяхното изкуство да управляват империя, а от изтока – религията с нейния единен бог, притежаваща достойно за империя величие. 1951-2072,2 В първи век след Христа периодът на най-голям разцвет на елинизираната култура беше вече в регрес, започна нейният упадък. Макар че образоваността се повишаваше, тя все по-рядко биваше белязана с печата на таланта. Именно в това време идеите и идеалите на Исус, частично заключени в християнството, внесоха своя принос в спасението на гръцката култура и наука. 1951-2072,3 Александър покоряваше на изток с културния дър на гръцката цивилизация, Павел штурмува Запада с християнската версия. На Евангелието на Исус. И където и на Запад да победеше гръцката култура, там пускаше своите корени елинизираното християнство. 1951-2072,4 Макар че източната версия на проповедта на Исус запазваше голяма вярност към неговите учения, тя продължаваше да следва безкомпромисното отношение на Абнер. По своите успехи тя винаги отстъпваше на елинизираната версия и в резултат се разтвори в исляма. 2. Римското влияние. 1952-2072,5 Римляните завзеха от гърците цялата тяхна култура, заменяйки жребия на представителната форма на управление. И скоро тази промяна стана благоприятна почва за християнството в този смисъл, че Рим запозна целия западен свят с новата търпимост към необичайните езици, народи и даже религии. 1952-2072,6 Ранните преследвания на християните в Рим в голяма степен се обясняваха само с едно обстоятелство, на удачното използване в тяхната проповед на думата «царство». Римляните се отнасяха снисходително към най-различни религии, но не допускаха нищо, което да напомня политическо съперничество. Затова, когато тези гонения, причина за които основно бяха недоразуменията, се прекратиха, се откри широко поле за религиозна пропаганда. Римляните ги интересуваше политическото управление, тях еднакво малко ги безпокоеше както изкуството, така и религията, и те с рядка търпимост се отнасяха и към едното, и към другото. 1952-2072,7 Източният закон се отличаваше с жестокост и произвол. Гръцкият закон се отличаваше с изменчивост и естетизъм, римският закон се отличаваше с величественост и внушаваше уважение. Римското образование възпитаваше безпрецедентна и непоколебима преданост. Древните римляни бяха политически предани и във висша степен самоотвержени индивиди. Те бяха честни, усърдни, верни на своите идеали, но нямаха религия, достойна за това название. Не е чудно, че на гръцките учители се отдаде да ги убедят да приемат християнството на Павел. 1952-2072,8 И тези римляни бяха велик народ. Те можеха да управляват изтока, тъй както можеха да управляват себе си. Такава. Изключителна честност, преданост и непоколебимо самообладание бяха идеалната почва за приемане и развитие на християнството. 1952-2072,9 За тези гръко-римляни беше еднакво лесно да станат. Такива духовно предани на институционалната църква едва тогава, когато виждаха в нея съперник на държавата. Не притежавайки почти никаква национална философия или собствена култура, Рим прие гръцката култура и смело прие Христос като своя нравствена философия. Християнството се превърна в нравствена култура на Рим, но едва ли в неговата религия като индивидуален опит за духовен растеж на тези, които безразборно приемаха новата вяра.
Разбира се, много индивиди действително проникнаха в дълбините на тази държавна религия и придобиха храна за своите души, реалните ценности и тайните значения на тези скрити истини, които се запазиха в елинизираното и паганизирано християнство. 1.95.26.2073.1 сетуиците, с тяхното упорито обръщане към природата и съзнанието, още по-добре подготвиха целия Рим към приемането на Христос, поне в интелектуален смисъл. По природа и възпитание римляните бяха законници, те почитаха даже законите на природата и сега, в християнството, в законите на природата те видяха законите на Бога. Народът, който даде на света Цицерон и Вергилий, беше готов за елинизираното християнство на Павел. 1.95.27.2073.2 така тези латинизирани гърци накараха както юдеите. Така и християните да изпълнят тяхната религия с религиозно съдържание, да съгласуват нейните идеи и да систематизират нейните идеали, да приспособят религиозните обичаи към съвременния живот. Огромна помощ във всичко оказа преводът на гръцки език на свещените книги на юдеите, както и последващата поява на гръцкия превод на Новия Завет. 1.95.28.2073.3 за разлика от евреите и много други народи, гърците вече отдавна с известна доза условност вярваха в безсмъртието, в някакъв живот след смъртта, а доколкото в това се заключаваше самото същество на ученията на Исус, християнството не можа да не окаже върху тях голямо притегателно въздействие. 1.95.29.2073.4 цял ред културни завоевания на гърците и политическите победи на римляните обединиха Средиземноморието в една империя с един език и единна култура и подготвиха западния свят за единия бог. Юдеизмът можеше да предложи такъв бог, но юдеизмът беше неприемлив като религия за тези латинизирани гърци. Филум помогна на някои от тях да смекчат своите възражения, но християнството им разкри по-добра представа за Бога и те с готовност я приеха. 3. Под властта на Римската империя. 1.95.31.2073.5 след консолидацията на римското политическо управление и разпространението на християнството се оказа, че християните имат един бог, велика религиозна концепция, но нямат империя, а греко-римляните – велика империя, но нямат бог, който би могъл да служи на съответната религиозна концепция за държавната религия и духовното обединение на империята. Християните приеха империята, империята прие християнството. Рим осигури единството. На политическото управление на гърците, единството на култура и знания, християнството е единство на религиозните мисли и практики. 1.95.32.2073.6 Рим преодоля традициите и национализма за сметка на имперския универсализъм и за пръв път в историята създаде условията, при които различните страни и народи, поне формално, можаха да приемат единна религия. 1.95.33.2073.7 християнството спечели благоволението на Рим в времената на високото противостояние на енергичните учения на сетуиците и обещанията за спасение от страна на материалните култове. Християнството донесе живително утешение и освобождаваща сила на народа, изпитващ духовен глад, в чийто език нямаше такава дума като безкористие. 1.95.34.2073.8 най-голяма сила християнството даваше на живота на неговите последователи, преживяван в служене, и даже това, как те умираха за своята вяра в ранния период на жестоките гонения. 1.95.35.2073.9 учението за любовта на Христос към децата скоро сложи край на широко разпространената практика на отношението към децата, когато нежеланите младенци, на първо място момиченцата, ги оставяха на произвола на съдбата, обричайки ги на смърт. 1.95.36.2074.1 първоначалният ред на християнското богослужение беше заимстван от юдейската синагога и модифициран с митрейски ритуал. По-късно към него бяха добавени много езически обреди. Гръбнака на ранната християнска църква съставляваха обърнатите в християнството прозелити. 1.95.37.2074.2 за цялата история на западния свят от II век след Христа нататък беше най-благоприятният период за прогрес на неподправената религия. В първи век християнството, за сметка на борби и компромиси, беше готово за закрепване на своето положение и бързо разпространение. Християнството прие императора, по-късно той прие християнството. Настъпи велика епоха за разпространяването на новата религия. Това беше век на религиозна свобода, пътешествие и свободомислие. 1.95.38.2074.3 духовният тласък, съпровождащ формалното приемане на Рим от елинизираното християнство, беше твърде изостанал, за да предотврати дълбокия материален упадък или да компенсира широкото и задълбочаващо се израждане на нацията. Новата религия беше културна необходимост за императорския Рим и крайно прискърбно е, че тя не стана средство за духовно спасение в по-широк смисъл.
1953-2074,4, даже една добра религия не можа да спаси Великата империя от неизбежните последствия от отсъствието на индивидуално участие в управлението, от прекомерен патернализъм, от бремето на налозите и незаконните вземания, небалансираната търговия с Левант, изтощаваща златния запас, от безумствата на равлеченията, от римската стандартизация, от деградацията на жените, от робството и израждането на нацията, от физически бедствия, както и от държавната църква. Степента на институционализиране, на която граничеше вече с духовна безплодност. 1953-2074,5, но в Александрия условията бяха по-благоприятни. Ранните школи в значителна степен запазваха ученията на Исусва. Изначален вид. Пантен обучи Климент, Александрийски, Бъра, а след това последва Натанаил и отиде да възвестява Христа в Индия. Независимо, че при създаването на християнството някои от идеалите на Исус бяха принесени в жертва, не може да не отбележим, че към края на II век практически всички велики умове на греко-римския свят приеха християнството. Триумфът ставаше пълен. 1953-2074,6, Римската империя просъществува достатъчно дълго, за да осигури запазването на християнството даже след разпада на империята. Но ние често се замисляме над това, какво би станало с Рим и със света, ако вместо гръцкото християнство беше прието Евангелието на царството. 4. Европейският мрак на мракобесието. 1954-2074,7, ставайки придатък на обществото и помощничка на политиците, църквата обрече себе си на интелектуален и духовен упадък. В Европа настъпи така нареченият век на мракобесието. В това време религията придобиваше все повече монашески, аскетичен и законопослушен характер. В духовно отношение християнството бездействаше. В течение на целия този период, наред с пасивната, освободена от религиозно влияние религия, съществуваше непрекъснато течение в мистицизма, ексцентричният духовен опит, граничещ с нереалността и философски родствен на пантеизма. 1954-2074,8, в тези мрачни и безнадежни векове религията фактически отново се оттегли на заден план. Индивидът почти изцяло се разтвори в сенките на властта, традицията и диктата на църквата. Появи се нова духовна опитност, беше създадена от множество светци, които, както се смяташе, притежаваха особено влияние в божествените съдилища и по силата на това при успешно обръщане към тях можеха да ходатайстват за човека пред боговете. 1954-3-2075,1, но независимо от своята неспособност да възпрепятства настъпването на мракобесието, християнството беше достатъчно социализирано и паганизирано, за да може успешно да преживее тази епоха на морално падение и духовен застой. И то действително се запазваше в течение на този дълъг упадък на западната цивилизация и продължаваше да оказва свое нравствено влияние с настъпването на Възраждането. Възстановяването на християнството, настъпило със завършването на средновековието, доведе до появата на многобройни християнски секти, вероучения, приспособени към особено интелектуални, емоционални и духовни типове човешки личности. И много от тези особени християнски групи или религиозни семейства продължават да съществуват по време на изготвянето на настоящите документи. 1954-4-2075,2 Историята на християнството започна с непреднамереното превръщане на религията на Исус в религия за Исус. Впоследствие християнството премина през периоди на елинизация, паганизиране, лишаване от религиозно влияние, институционализация, интелектуален упадък, духовно израждане, морална хибернация, заплаха за своето съществуване, възраждане, фрагментация и в последно време относително реабилитиране. Такова родословие свидетелства за вродена жизнеустойчивост и огромни запаси от живителна сила. И на това християнство, което изповядват по-настоящем народите на западната цивилизация, се налага да влиза в борба за съществуване, имаща още по-заплашителен характер, отколкото паметните кризи, с които се отличаваха неговите предишни битки за господство. 1954-5-2075,3 – новата епоха, с нейното научно мислене и материалистически тенденции, отправя предизвикателство към религията. В това епохално сражение между светското и духовното окончателната победа ще бъде за религията на Исус. 5. Проблемът на съвременността. 1955-1-2075,4 – 20 век донесе нови проблеми, които предстои да решат християнството и всички останали религии. Колкото по-високо се издига цивилизацията, толкова по-насъщна става необходимостта от преди всичко да се търсят небесните реалности във всички усилия на хората, призвани да стабилизират обществото и да помогнат за решаването на неговите материални проблеми.
1.95.5.2.2075.5. Истината често поставя в задънена улица и даже въвежда в заблуждение, ако се разчленява, изолира и подлага на прекомерен анализ. Живата истина учи правилно търсача на истината само тогава, когато се разглежда като цяло, като жива духовна реалност, а не като факт от материалната наука или източник на вдъхновение за заемащото промеждутъчно положение изкуство. 1.95.5.3.2075.6. Религията е разкриването на човека на неговата божествена и вечна участ. Религията е чисто личен и духовен опит, който трябва да бъде завинаги отделен от други висши форми на човешката мисъл, такива като 1.95.5.4.2075.7.1. Логично отношение на човека към нещата, принадлежащи към материалната реалност. 1.95.5.5.2075.8.2. Естетична оценка от човека на красотата, противопоставена на грозотата. 1.95.5.6.2075.9.3. Етическо признаване от човека на социалните задължения и политическия дълг. 1.95.5.7.2075.10.4. Даже при същото на човека нравствено чувство, разглеждано само по себе си, не е религиозно. 1.95.5.8.2075.11. Задачата на религията се заключава в това, да бъдат намерени във Вселената тези ценности, които са способни да мобилизират вярата, доверието и увереността. Връх на религията е поклонението. Религията открива на душата тези висши ценности, които се противопоставят на относителните ценности, откривани на разума. Такова свръхчовешко проникновение може да се придобие само подредством неподправен религиозен опит. 1.95.5.9.2075.12. Здрава социална система без основана на духовните реалности и нравственост е така невъзможна, както слънчевата система без гравитация. 1.95.5.1.0.2076.1. Не се опитвайте да удовлетворите своето любопитство или скритата в душата страст към приключения за един кратък живот в плът. Запасете се с търпение. Не се поддавайте на изкушението. Тласкащо ви към ефтини и недостойни приключения. Обоздайте своята енергия и укрутете своите страсти, спокойно чакайте и пред вас ще се разкрие безкрайният път от все по-увлекателни пътешествия и завладяващи дух открития. 1.95.5.1.2076.2. Губейки се в догадки относно произхода на човека, не изпускайте от погледа си неговата вечна съдба. Не забравяйте, че Исус обичаше даже малките деца и че той завинаги разкри огромната ценност на човешката личност. 1.95.5.1.2.2076.3. Гледайки в света, помнете това, че черните петна на злото, които застават пред вашия взор, са видни върху белия фон на абсолютното добро. Това, което вие виждате, не са само отделни петна добро, самотно белеещи се върху черния фон на злото. 1.95.5.1.3.2076.4. Защо при такова изобилие от бълга истина човек отделя толкова внимание на съществуващото в света зло само на това основание, чето изглежда факт, вместо да пропагандира истината и да разказва за нея? Красотата на духовните ценности на истината е по-приятна и оказва по-възвишено въздействие, отколкото феноменът на злото. 1.95.5.1.4.2076.5. В религията Исус отстояваше метода на опитното познание и го следваше така, както съвременната наука следва метода на експеримента. Ние намираме Бога благодарение на направляващото въздействие на духовното постижение, но постигаме при същата на душата проницателност чрез любовта към прекрасното, търсенето на истината, верността към дълга и поклонението към божествената. Добродетел. Но от всички тези ценности истинският проводник към неподправена проницателност е любовта. 6. Материализмът. 1.95.6.1.2076.6. Учените непреднамерено въведоха човечеството в материалистическа паника, устроивайки лекомислен набег на брега на многовековната нравственост, но този бряг на човешкия опит притежава огромни духовни резерви, той е способен да удовлетвори търсенето. Само неразумни хора могат да се паникюсват по повод духовните активи на човечеството. Когато материално бездуховната паника свърши, религията на Исус няма да се окаже банкрут. Духовната банка на Царството Небесно ще изплаща вярата, надеждата и нравствената увереност на всички, които теглят от сметките на Негово име. 1.95.6.2.2076.7. Какъвто и да е външният конфликт между материализма и ученията на Исус, можете да не се съмнявате, че в бъдещите векове Неговите учения ще възтържествуват. В действителност истинската религия не може да влезе в противоречие с науката, тя по никакъв начин не е свързана с материални неща. Религията е просто безразлична към учеността, макар че е благожелателна към нея, докато на нея във висша степен не е безразличен ученият.
1.95.6.3.2076.8. Стремежът на хората само към едното знание, без съпровождащата го и свойствена мъдрост на тълкуването и без. При същия религиозен опит на духовното постижение, води до песимизъм и отчаяние. Малкото знание действително обезкуражава. 1.95.6.4.2076.9. Към времето на написване на тези документи всичко най-лошо в материалистическия век свърши, настъпва времето на подълбоко разбиране. По своята философска насоченост най-добрите умове на научния свят вече не се отличават с абсолютен материализъм, но простите хора все още имат склонност към него като резултат от предишни учения. Но този век на физически реализъм представлява само мимолетен епизод в живота на човека на Земята. Съвременната наука никак не засегна истинската религия, ученията на Исус, въплътени в живота на неговите вярващи. Всичко, с което се здоби науката, е унищожаване на детските илюзии, явяващи се следствие от неправилно тълкуване на живота. 1.95.6.5.2077.1. Науката и количествен, религията, качествен опит в живота на човека на Земята. Науката изучава явленията, религията. Произхода, ценностите и целите. Да смятаме причините като. Обяснение на физическите явления 1.95.6.6.2077.2 означава да признаваме незнаене на крайните резултати. И в края на краищата това само води учения назад, към великата първопричина, всеобщия баща на рая. 1.95.6.7.2077.3 Рязкото отклоняване от епохата на чудесата към епохата на машините като цяло се оказа объркващо за човека. Хитростта и ловкостта на лъжливите механични философии изобличават механичността на самите тези твърдения. Фаталистичният живот на разума на материалиста завинаги опровергава неговите твърдения, че Вселената представлява сляп и безцелен енергиен феномен. 1.95.6.8.2077.4 Както механистичният натурализъм на някои привидно образовани хора, така и безразсъдният атеизъм на човека от улицата са свързани с вещите, в тях отсъстват каквито и да са реални ценности, мотиви и духовно удовлетворение, те са лишени от вяра, надежда и вечна увереност. Един от огромните проблеми на съвременния живот се заключава в това, че човекът смята себе си за твърде зает за духовни размишления и религиозно благоволение. 1.95.6.9.2077.5 Материализмът довежда човека до положението на бездушен автомат и вижда в него само аритметически символ, безпомощно заемащ определеното му място в математическата формула на механистичната, лишена от романтика Вселена. Но как се е появила тази огромна математическа Вселена без главен математик? Науката може да се впуска в подробности относно запазването на материята, но религията потвърждава запазването на човешката душа, тя се занимава с опита на душата, свързан с духовните реалности и вечните ценности. 1.95.6.1.0.2077.6 Днешният социолог-материалист наблюдава. Обществото прави за него научен доклад и оставя хората в предишното състояние. Преди 19 столетия на образованите галилейци наблюдаваха как Исус отдава своя живот като духовен принос във вътрешния опит на човека, а след това излязоха и обърнаха наопаки цялата Римска империя. 1.95.6.1.1.2077.7 Но религиозните водачи правят огромна грешка, когато опитвайки се да вдигнат съвременния човек на духовни битки, тръбят в тръбата на средновековието. Религията трябва да се погрижи за нови лозунги, съответстващи на духа на времето. Нито демокрацията, нито. Която и да е политическа панацея, няма да замени духовния прогрес. Лъжливите религии могат да отразяват избягване от реалността, но в своето евангелие Исус доведе смъртния човек до прага, зад който започва вечната реалност на духовната еволюция. 1.95.6.1.2.2077.8 Да се каже, че разумът е възникнал от материята, означава да не се обясни нищо. Ако Вселената беше само механизъм, а разумът беше неразривно свързан с материята, щяха да бъдат невъзможни две различни тълкувания на всяко наблюдавано явление. Понятията за истината, красотата и добродетелите не са присъщи нито за физиката, нито за химията. Машината е неспособна да знае, още повече да познае истината, да жадува за праведност и да цени високо добродетелта. 1.95.6.1.3.2077.9 Науката може да има физически характер, но разумът, постигащ истината на учения, вече е свръхматериален. Материята не познава истината, както е неспособна и да обича милосърдието или да се радва на духовните реалности. На друго, по-високо ниво. Нравствените убеждения, основани на духовното просвещение и коренящи се в човешкия опит, са толкова реални и несъмнени, както и математическият извод, основан на физическите наблюдения. 1.95.6.1.4.2077.10 Ако хората бяха само машини,
те биха реагирали повече или по-малко еднакво на материалната вселена. Индивидуалност, а да не говорим за личност, не би съществувала. 1956-15-2078,1 Мълвата за появата на Исус се разпространи по цяла Галилея и всеки ден в дома на Зеведей идваха все повече вярващи, за да разпитат за възкресението на учителя и да узнаят какво стои зад слуховете за неговите явявания. В началото на седмицата Петър оповести на вярващите, че следващата събота около 3 часа следобед на брега ще се състои общо събрание. 1956-16-2078,2 съответно на това в събота, 29 април, в 3 часа през деня повече от 500 вярващи от околностите на Капернаум се събраха във Вицаида, за да чуят първата публична проповед на Петър след възкресяването на Исус. Апостолът беше в най-добрата си форма и след като завърши своето проникновено обращение, малцина от присъстващите се съмняваха в това, че учителят е възкръснал от мъртвите. 1956-17-2078,3 Петър завърши своята проповед с думите: «Ние твърдим, че Исус Назарянин не е умрял, ние заявяваме, че Той е възкръснал от гробницата, ние възвестяваме, че сме го видели и сме говорили с Него». Още щом той завърши своето утвърждаване на вярата, редом с него, пред очите на всички тези хора, се появи учителят в емурантийна форма, като се обърна към тях с познатите думи: «Мир вам, моя свят оставям на вас». Явявайки се пред тях и произнасейки тези думи, той изчезна. Това стана 15-то. Емурантийно явяване на възкръсналия Исус вещ. 7. Уязвимостта на материализма. 1957-1-2078,4 Колко нелепо е, че материалистически настроеният човек позволява на такива уязвими теории, както теорията на механистичната вселена, да го лишават от огромни духовни ресурси, заключени в личния опит на истинската религия. За разлика от теорията, фактите никога не противоречат на неподправената религиозна вяра. Би било къде по-добре, ако науката би посветила себе си на унищожаването на суеверията, вместо да се опитва да опровергае религията, вярата на човека в духовните реалности и божествените ценности. 1957-2078,5 Науката трябва да прави за човека в материален план. Това, което религията прави за него в духовен план, да разширява хоризонтите в живота и да развива неговата личност. Истинската наука не може да има продължителни спорове с истинската религия. Научният метод е само рационално мерило за измерване на материалните успехи и физическите постижения. Но бидейки материален и изцяло интелектуален, този метод е напълно безполезен при оценката на духовните реалности и религиозния опит. 1957-3-2078,6 Несъстоятелността на съвременния последовател на механицизма се състои в следното. Ако съществуваше само материалната вселена и човек беше не повече от машина, то такъв човек не би имал никаква възможност да възприема себе си като подобна машина. Съответно такъв механичен човек изобщо не би осъзнавал съществуването на такава материална вселена. Материалистичната наука, отразяваща тревогата и отчаянието на материализма, пропусна да признае факта на реалността на одухотворения разум на учения, който именно благодарение на своето свръхматериално постижение формулира тези погрешни противоречиви концепции на материалната вселена. 1957-4-2078,7 Райските ценности на вечността и безкрайността, истината, красотата и добродетелта са скрити във фактите. Явленията на пространствено-времевите вселени. Но необходимо е да гледаш с очите на вярата родения в духа смъртен, за да се научиш да забелязваш и различаваш тези духовни ценности. 1957-5-2078,8 Реалностите и ценностите на духовния прогрес не са психологическа проекция, само сладка мечта на материалния разум. Това са духовни прогнози на вътрешния настройчик, Божия дух, пребиваващ в разума на човека. Не позволявайте на вашите дилетантски увлечения с повърхностно изследваните открития на относителността да изкривят вашите представи за вечността и безкрайността на Бога. И във всички свои стремежи да изразите себе си се старайте да не грешите, да не забравяте за необходимостта да изразите настройчика, който е проява на вашата неподправена, най-добра същност. 1957-6-2079,1 Ако имахме работа само с материалната вселена, материалният човек никога нямаше да може да стигне до представата за механистичния характер на такова из. 1957-7-2079,2 Включително материално съществуване. Тази механистична представа за Вселената сама по себе си е нематериален феномен на разума, а всеки разум има нематериален произход, независимо колко всецелен изглежда неговата материална обусловеност и механистическа управляемост. 1957-8-2079,3 Неразвитият интелектуален механицизъм на смъртния човек не е обременен от последователност и мъдрост.
щеславието на човека често изпреварва неговия интелект и се изплъзва от неговата логика. 1.95.7.9.2079.4 самият песимизъм на най-песимистично настроения. Материалист е достатъчно потвърждение за това, че вселената на песимиста не е само материална. Както оптимизмът, така и песимизмът представляват концептуални реакции на разума, осъзнаващ не само факти, но и ценности. Ако вселената действително беше това, което смята материалистът, то човекът като жива машина би бил лишен от някакво осъзнато възприятие на самия този факт. Без осъзната представа за ценностите, която се формира в духовно възродения разум, фактът на материалността на Вселената и механистичните явления, свидетелстващи за функционирането на Вселената, биха останали изцяло отвъд пределите на човешкото възприятие. Една машина е неспособна да осъзнае същността или ценността на друга машина. 1.95.7.1.0.2079.5 Механистическата философия на живота не може да бъде научна, защото науката се занимава само с материали и факти. Философията неизбежно има свръхнаучен характер. Човекът е материален и природен факт, но неговият живот представлява явление, което превъзхожда материалните нива на природата. Доколкото в нея се проявяват управляващите свойства на разума и съзидателните качества на духа. 1.95.7.1.1.2079.6 Искреното усилие на човека да стане механицист представлява трагично самоубийство. Но той не е способен на това. 1.95.7.1.2.2079.7 Ако Вселената беше само материална и човекът беше само машина, то нямаше да има наука, придаваща на учения смисъл да постулира тази механизация на Вселената. Машините са неспособни да измерват, класифицират или оценяват себе си. Такъв вид научна дейност може да се изпълнява само от някакъв организъм със свръхмашинен статут. 1.95.7.1.3.2079.8 Ако вселенската реалност е само една гигантска машина, то човекът е длъжен да се намира зад пределите на Вселената, отделно от нея, за да има възможност да възприеме такъв факт и да стигне до разбирането на такава оценка. Ако човекът е само машина, как този човек ще започне да вярва или да претендира, че знае това, че е само машина? Опитът от самосъзнанието и самооценката никога не е атрибут на машината. Най-добрият възможен отговор на механицизма е самосъзнаващият се и убеден механицист. Ако материализмът беше факт, то не би съществувал самосъзнаващ се механицист. Също така вярно е и това, че човекът трябва поначало да е нравствено същество, за да има възможност да извършва безнравствени постъпки. 1.95.7.1.4.2079.9 Самото съществуване на твърдение за материализма. Предполага наличието на присъщия разум на свръхматериалното съзнание, което си позволява да отстоява такива догми. Механицизмът е способен само да деградира, но никога не би могъл да се развива. Машините не мислят, не творят, не мечтаят, не се стремят, не идеализират, не жадуват за истина или праведност. Мотивът на техния живот не е сътръсното желание да служат на другите машини и да вървят към целите на вечното постъпателно движение на възвишения стремеж да намериш Бога и да станеш такъв като Него. Машините не биват интелектуални, нито емоционални, естетически, етични, нравствени или духовни. 1.95.7.1.5.2079.10 Изкуството потвърждава, че човекът не е механизъм, но то не потвърждава неговото духовно безсмъртие. Изкуството е емуронтия на смъртните, промеждутъчното поле между човека материален и човека духовен. Поезията представлява опит за освобождаване от материалната реалност и придобиване на духовни ценности. 1.95.7.1.6.2080.1 В условията на високоразвитата цивилизация изкуството облагородява науката и на свой ред се одухотворява от истинската религия, проникването в духовните и вечни ценности. Изкуството изразява човешката и пространствено-времева оценка на реалността. Религията е божествен обхват на космическите ценности и означава вечно постъпателно движение по пътя на духовния възход и ръст. Временното изкуство е опасно само тогава, когато става сляпо към духовните стандарти на божествените еталони, отразявани във вечността като временни сенки на реалността. Истинското изкуство влияе успешно върху материалната страна на живота, религията. Облагородява и преобразува материалните факти на живота и никога не се спира в своята духовна оценка на изкуството. 1.95.7.1.7.2080.2 Колко глупаво е да се предполага, че автоматът би бил способен да разбере философията на автоматизма, и каква нелепост би било да се мисли, че той ще се заеме със създаването на такава представа по отношение на други, подобни на него автомати. 1.95.7.1.8.2080.3 Което и да е научно тълкуване на материалната вселена няма никаква цена, ако то по надлежен начин не признава учения.
художественото възприемане на изкуството може да бъде истинско. Само тогава, когато признава художника. Моралната оценка има смисъл само в случай, че включва моралиста. Философското осъзнаване е поучително само тогава, когато не пренебрегва философа, а религията не може да съществува без реалния опит на религиозния човек, който именно чрез този опит се стреми да намери Бога и да го познае. Точно така Вселената на Вселените се лишава от смисъл отделно от аз съм, безкрайния Бог, който я е сътворил и неуморно я управлява. 1.9.5.7.1.9.2080.4 Механицистите, хуманистите, са склонни да плуват по течението на материализма. На идеалистите и сепиритистите им стига смелост разумно и решително да използват веслата, за да изменят изглеждащото чисто материално направление на енергийните потоци. 1.9.5.7.2.0.2080.5 Науката съществува за сметка на математиката на разума, музиката изразява темпа на емоциите. Религията е духовният ритъм на душата в пространствено-времево съзвучие с висшите, вечни мелодически размери на безкрайността. Религиозният опит в човешкия живот е нещо, което има неподправен свръхматематически характер. 1.9.5.7.2.1.2080.6 Физика азбуката представлява материалния механизъм. Докато думите, носещи смисъла на хиляди мисли, велики идеи и благородни идеали, любов и ненавист, страхливост и храброст, отразяват действията на разума, протичащи в дефинирани както от материални, така и от духовни закони предели, насочени от утвърждаването на личностната воля и ограничия от вътрешните ситуативни възможности. 1.9.5.7.2.2.2080.7 Вселената не прилича на откриваните от учените. Закони, механизми и еднородности, които те разглеждат като наука, а по-скоро на любознателен, мислещ, избирателен, творчески, комбиниращ и проницателен учен, който наблюдава вселенските явления и класифицира математическите факти, присъщи на механистическите аспекти на материалната страна на творението. Вселената не прилича и на изкуството на художника, по-скоро тя напомня упорит, мечтателен, честолюбив и еволюиращ художник, който се стреми да излезе извън пределите на материалния свят в опита си да постигне духовна цел. 1.9.5.7.2.3.2080.8 Именно ученият, а не науката, осъзнава реалността на развиващата се и прогресираща вселена, обхващаща енергията и веществото. Именно художникът, а не изкуството, демонстрира съществуването на преходния емурантиен свят, заемащ промеждутъчно положение между материалното съществуване и духовната свобода. Именно религиозният човек, а не религията, потвърждава съществуването на духовната свобода. Именно религиозният човек, а на религията потвърждава съществуването на духовните реалности и божествени ценности, които очакват човека по пътя на вечния прогрес. 8. Секуларният тоталитаризъм. 1.9.5.8.1.2081.1 Но даже след като материализмът и механицизмът бъдат в една или друга степен преодолени, разрушителното влияние на атеизма на 20 век ще продължава да отравя духовния опит на милиони доверчиви души. 1.9.5.8.2.2081.2 Съвременното отрицание на религията беше благоприятствано от два световни фактора. Бащата на секуларизацията беше ограниченото и безбожно отношение, свойствено на науката на 19 и 20 векове, така наричаната атеистична наука. Майката на съвременния атеизъм беше тоталитарната средновековна християнска църква, а началото му постави нарастващият протест против почти пълното надмощие на институционалната християнска църква в западната цивилизация. 1.9.5.8.3.2081.3 Сега, по времето на създаването на настоящото отровение, преобладаващият интелектуален и политически климат както на европейския, така и на американския живот е атеизмът и хуманизмът. В продължение на три столетия се извършваше все по-голяма секуларизация на западната мисъл. Религията, влиянието на която ставаше все по-формално, се сведе до извършването на обреди. Повечето хора, смятащи себе си за западни християни, не подозират, че са истински последователи на секуларизацията. 1.9.5.8.4.2081.4 изискваше се огромна сила, могъщо въздействие, за да се освободи мислещата и активна част на западните народи от изсушаващата хватка на тоталитарната църковна власт. Атеизмът действително счупи оковите на църковното господство, но сега той заплашва да въведе нов тип власт без Бог над сърцата и умовете на съвременните хора. Тираничната диктатурска политическа държава е пряка издънка на научния материализъм и философския атеизъм. Щом атеизмът освободи човека от господството на институционалната църква, веднага го продава в робство на тоталитарната държава. Атеизмът освобождава човека от църковното робство, само за да го предаде веднага като откуп на тиранията на политическото и икономическо робство.
1.95.85.2081.5 Материализмът отхвърля Бога, атеизмът просто го пренебрегва. Поне такова беше неговото изначално отношение. В последно време атеизмът се отличава с голяма воинственост, стремейки се да заеме мястото на същата тази религия, с тоталитарното бреме, на която той някога се бореше. Атеизмът на 20 век се опитва да твърди, че човекът не се нуждае от Бога. Но пазете се, тази безбожна философия на човешкото общество ще доведе само до безпорядък, връжда, нещастия, войни и всемирни катастрофи. 1.95.86.2081.6 Безбожието никога няма да може да донесе на човечеството мир. Нищо не е способно да заеме мястото на Бога в човешкото общество. Но започнете веднъж завинаги, не бързайте да се отказвате от благоприятните последствия от светския протест против църковния тоталитаризъм. Понастоящем западната цивилизация използва много свободи и ще удовлетвори много потребности в резултат от антиклерикалната революция. Огромната грешка на секуларизацията се заключаваше в следното, въставайки против почти пълния контрол над живота от страна на духовенството и сдобивайки се с освобождение от тази тирания на църквата. Последователите на секуларизацията не се задоволиха с това и вдигнаха бунт против самия Бог, приемащ то скрит, то открит характер. 1.95.87.2081.7 Именно на антиклерикалното въстание вие дължите поразителните творчески способности на американския индустриализъм и безпрецедентния материален прогрес на западната цивилизация. А поради това, че атеистичният бунт отиде твърде далеч и изпусна от поглед Бога и истинската религия, на човека му се наложи да събира непредвидена реколта, световни войни и неустойчиво международно положение. 1.95.88.2081.8 Не е задължително да се жертва вярата в Бога, за да използваш благата на съвременния атеистичен бунт, търпимост, социално осигуряване, демократично управление и граждански свободи. Съдействието за развитието на науката и прогреса на образованието не означава борба с истинската религия. 1.95.89.2082.1 Но атеизмът не е единственият източник на всички. Тези неотдавнашни успехи, свързани с повишаването на нивото на живот. Причината за постиженията на 20 век се крие не само в науката и атеизма, но и в непознатото и непризнато влияние на живота и ученията на Исус Назарянин. 1.95.8.1.0.2082.2 Без Бога, без религията научният атеизъм никога няма. Да може да координира своите сили, да съгласува различните и съперничещи си интереси, страни и народи. Независимо от несравнимите материални постижения, атеистичното общество бавно се разпада поради съществуващите антагонизми. Главната скрепяваща сила, противодействаща на този разпад, е национализмът. А национализмът е основно препятствие по пътя на всеобщия мир. 1.95.8.1.1.2082.3 Слабостта на атеизма се заключава в това, че той се отказва от етиката и религията в полза на политиката и властта. Невъзможно е да се създаде братство на хората, пренебрегвайки и отхвърляйки бащинството на Бога. 1.95.8.1.2.2082.4 Социалният и политически оптимизъм на атеизма е илюзия. Без Бога до мир няма да доведат нито свободата и независимостта, нито собствеността и богатството. 1.95.8.1.3.2.82.5 Пълната секуларизация на науката, образованието, промишлеността и обществото може да доведе само до катастрофа. За първата една трета от 20 век урантийци убиха повече хора, отколкото загинаха през цялата християнска епоха. И това са само първите ужасни плодове на материализма и секуларизацията, още по-страшни разрушения ви очакват за напред. 9. Проблемът на християнството. 1.95.9.1.2082.6 Не пренебрегвайте ценността на вашето духовно наследство, реката на истината, течаща през вековете даже през безплодните времена на материалистическия и атеистичен век. Във всички достойни опити да се освободите от суеверията на миналото се грижете твърдо да се държите за вечната истина. Но бъдете търпеливи. Когато днешният бунт на суеверията завърши, истините от Евангелието на Исус ще се съхранят в цялата си слава, озарявайки новия, по добър път. 1.95.9.2.2082.7 Но паганизираното и социализирано християнство се нуждае от ново запознанство с неподправените учения на Исус, то загива, лишено отново виждане за живота на Учителя на земята. Новото и пълно разкриване на религията на Исус е призвано да подчини царството на материалистическия атеизъм и да отхвърли световното господство на механистичния натурализъм. По-настоящем урантия с трепет се приближава към една от най-поразителните и увлекателни епохи на социално преустройство, нравствено пробуждане и духовно озарение.
1.95.93.2082.8, независимо от това, че ученията на Исус претърпяха огромни изменения. На тях им се отдаде да преживеят мистериалните култове на древността, невежеството и суеверието на средновековието и по-настоящем те постепенно изживяват материализма, механицизма и атеизма на 20 век. И такива епохи на велики изпитания и заплаха от поражение винаги са епохи на велики откровения. 1.95.94.2082.9 На религията действително са нужни нови одежди, одухотворени мъже и жени, които няма да се побоят да разчитат само на Исус и на неговите несравними учения. Ако християнството и занапред пренебрегва своята духовна мисия, продължавайки да се занимава с социални и материални проблеми, то духовно възраждане ще настъпи само с идването на нови учители на религията на Исус, посветени изключително на духовно обновление на хората. И тогава родените в духа души бързо ще осигурят от своите редове тези водачи и ще станат източник на такова водачество и вдъхновение, които са необходими за социалното, морално, икономическо и политическо преустройство на света. 1.95.95.2083.1 Съвременната епоха няма да приеме религия, която противоречи на фактите и не се съгласува с нейните висши представи за истината, красотата и добродетелта. Удари часът на новото откритие на истинските, изконни основи на днешното изкривено и компрометирано християнство, откриването на истинския живот и учения на Исус. 1.95.96.2083.2 Първобитният човек живееше в оковите на суеверен религиозен страх. Съвременните цивилизовани хора се боят да се окажат в зависимост от дълбоки религиозни убеждения. Мислещите хора винаги са се боели от контрола на религията. Когато дълбоката и вълнуваща религия заплашва да подчини човека на себе си, той неизменно се стреми да я приведе в рационален, традиционен и институционален план, с това надявайки се да я подчини на себе си. При това даже бългооткровената религия се превръща в творение на човека и се подчинява на неговата власт. Съвременно мислещите мъже и жени избягват религията на Исус, опасявайки се от това, какво ще направи тя на тях и с тях. Всички тези опасения са напълно обосновани. Религията на Исус действително подчинява и преобразува вярващите, изисквайки от хората да посветят своя живот на познаването на волята на Небесния Баща и да насочат цялата си жизнена енергия към безкорисно служене на братството между хората. 1.95.97.2083.3 Егоистичните мъже и жени просто няма да започнат да плащат такава цена даже за най-голямото духовно съкровище, предложено някога на смъртния човек. Едва след като човекът бъде в достатъчна степен разочарован от скръбните последствия от неразумните и егоистични стремежи и след като се убеди в безплодността на формалната религия, той ще поиска с цялото си сърце да се обърне към Евангелието на Царството, религията на Исус Назарянин. 1.95.98.2083.4 Светът се нуждае от религии, получени от първа ръка. Даже християнството, най-добрата от религиите на 20 век, е не само религия за Исус, но и в значителна степен се възприема в преразкази. Хората приемат тази религия за такава, каквато тя се предава от признатите от тях религиозни учители. Как би се пробудил светът, ако можеше да види Исус такъв, какъвто той в действителност живе на земята, и да познаят неговите животворни учения в техния получен от първоисточника вид? Думите, описващи прекрасното, са неспособни да предизвикат такъв трепет, какъвто предизвиква видът на прекрасното, както не могат думите на ученията да въодушевят душата на човека така, както опитът от познанието на Божието. Присъствие. Но уповаващата вяра никога няма да захлопне вратата на надеждата пред човешката душа, която ще остава отворена за вечните духовни реалности, изразяващи божествените ценности на небесните светове. 1.95.99.2083.5 Християнството посмя да принизи своите идеали, отстъпвайки пред човешката алчност, милитаристкото безумие и властолюбие, но религията на Исус остава неопетнен и необикновен духовен призив, подбуждащ това по-добро, което го има в човека, да се издигне над последиците от животинската еволюция и чрез благодата да постигне нравствени висоти, достойни за истинското предназначение на човека. 1.95.91.0.2083.6 Християнството го заплашва бавната смърт от формализма, бюрократизма, интелектуализма и другите недуховни тенденции. Съвременната християнска църква не е това братство на активни вярващи, на които Исус поръчваше неуморно да се здобиват с духовно преображение на сменящите се едно друго поколение. 1.95.91.2083.7 Така нареченото християнство е не само вероучение и религиозни ритуали, то се превърна също така и в обществено и културно движение. В потока на съвременното християнство се оттичат ручеи от много древни езически блата и варварски тресъвища, много култури наред с високопланинските галилейски плата, които се смятат за негов единствен източник. 10. Бъдещето.
1.95.101.2084.1 християнството действително оказа на този свят голяма услуга, но днес на хората на първо място им е нужен Исус. На света е нужно да види Исус, отново живеещ на земята в опита на родените в духа смъртни, умело разкриващи учителя на всички хора. Безполезно е да говорим за възраждане на примитивното християнство, вие трябва да продължите пътя от мястото, на което се намирате днес. Съвременната култура трябва да премине духовно кръщение с ново откровение за живота на Исус, трябва да се озари от новото разбиране на Неговото Евангелие за вечното спасение. И след такова възвисяване Исус ще привлече към себе си всички хора. Учениците на Исус трябва да бъдат не само завоеватели, а обилни източници на въодушевление и по-добър живот за всеки човек. Религията е само проявление на благородния хуманизъм до тогава, докато откриването на реалността на Божието присъствие в личния опит не е направи божествена. 1.95.102.2084.2 Красотата и величествеността, човечността и божествеността, простотата и уникалността на живота на Исус на земята представят толкова поразителна и притегателна картина на спасението на човека и разкриването на Бога, че теолозите и философите на всички времена трябва да проявят изключителна сдържаност и да не позволяват на себе си да формулират символите на вярата или да създават превръщащите се в духовна безпътица теологически системи от това трансцендентално посвещение на Бога в облика на човека. В Исус Вселената създаде смъртния човек, в когото духът на любовта удържа победа над материалните ограничения на времето и преодоля факта на физическия происход. 1.95.103.2084.3 Винаги помнете, Бог и човекът са нужни един на друг. Те са взаимно необходими за пълното и окончателно постижение на вечния личностен опит на божественото предназначение, разкриващо се във вселенската завършеност. 1.95.104.2084.4 Царството Божие се намира във вас, беше възможно най-великото изявление, направено някога от Исус след възвестяването на това, че Отецът е жив, любящ дух. 1.95.105.2084.5 Когато новите души се покоряват на Евангелието на Учителя, човекът и неговият свят преобразуват не първия километър, задълженията, дълга и съгласието, а по-скоро втория. Доброволното служене и свободолюбивата преданост, която говори за това, че последователят на Исус се протяга към събрата си в стремежа си да го обгърне със своята любов и следвайки духа, да го увлече към високата божествена цел на смъртното битие. Християнството досега охотно преминава първия километър, но човечеството изнемогва, влачейки се в мрака на смъртното битие поради това, че съществуват твърде малко желаещи да преминат втория километър, твърде малко убедени последователи на Исус, които действително живеят и обичат така, както той учеше своите ученици да живеят, обичат и служат. 1.95.106.2084.6 Призиват към участие в смелото начинание, построяването на ново, преобразувано човешко общество чрез духовно възраждане на създаденото от Исус царство на събратя, трябва да предизвиква у всички вярващи в него хора такова въодушевление, каквото не се е усещало, откакто последователите на учителя ходеха по земята като негови спътници в плът. 1.95.107.2084.7 Никоя социална система или политически режим, които отричат реалността на Бога, не могат да внесат някакъв конструктивен и траен принос в развитието на човешката цивилизация. Но християнството, в неговия раздробен и секулярен вид, днес е най-голямото препятствие по пътя на нейното по-нататъчно развитие. Това е особено вярно в отношенията с Истока. 1.95.108.2084.8 Църковността е напълно несъвместима с живата вяра, растящия дух и личния опит на другарите на Исус във вярата, членовете на братството между хората, обединени от духовна връзка в Царството Небесно. Похвалният стремеж да се съхранят традициите на миналите постижения нерядко води до защита на изживелите себе си религиозни системи. Благонамереното желание да се поощряват древните мисловни системи сериозно възпрепятства създаването на новите, адекватни методи, разчетени за удовлетворяване на духовните потребности на разширяващия се еволюиращ разум на съвременните хора. Точно така християнските църкви на 20 век са огромно, макар и съвършено неосъзнато, препятствие за непосредствено развитие на истинското евангелие, ученията на Исус Назарянин. 1.95.109.2085.1 На много честни хора, които с радост биха посветили своята преданост на евангелския Христос, им е много трудно искрено да поддържат църквата, в която е останало толкова малко от духа на неговия живот и учения и създаването на която погрешно приписват на учителя. Исус не беше основател на така наречената християнска църква, но той винаги, по всички възможни начини, съвместими със своята същност, я благоприятстваше като най-добрия съществуващ тълковател на делото на неговия живот на земята. 1.95.1.0.1.0
2085,2, само ако християнската църква се решеше да приеме програмата на учителя, хиляди изглеждащи безразлични млади хора биха се устремили в редовете на такова духовно движение и без колебания биха изминали целия път, довеждайки до край това велико и смело начинание. 1.95.1.0.1.1, 2085,3, християнството сериозно го заплашва участта, изразена с един от неговите собствени лозунги, семейство, раздирано от распри, няма да устои. Нехристиянският свят едва ли ще капитулира пред християните, раздробени на секти. Живият Исус е единствената надежда за възможно обединение на християнския свят. Истинската църква, братството на Христос, се отличава с незримост, духовност и единство, за нея съвсем не е задължително да бъде еднообразна. Еднообразието е отличителен признак на физическия, механистичен по своята природа свят. Духовното единство е плод на вероисповедния съюз с живия Исус. Зримата църква трябва да престане да възпрепятства прогреса на незримото духовно братство на Царството Божие. И на това братство предстои да стане жив организъм, поразително отличаващ се от институционалната социална организация. То напълно може да използва такива социални организации, но не трябва да се подменя от тях. 1.95.1.0.1.2, 2085,4, но не трябва да се презира християнството, даже християнството на 20 век. То е многовековно съвместно творение на богопозналите хора от много народи и то действително беше една от най-великите сили на доброто на земята. Затова никой не трябва да го пренебрегва независимо от неговите вродени и придобити недостатъци. Християнството и сега пробужда в мислещите хора силни нравствени емоции. 1.95.1.0.1.3, 2085,5, но няма никакво оправдание за участието на църквата в търговията и политиката. Такива нечестиви съюзи са явно предателство към учителя. И действителните поборници на истината едва ли ще забравят, че често именно могъщата институционализирана църква безсъвестно губеше новородената вяра и преследваше вестителите на истината, ако те се появяваха не в правоверни одежди. 1.95.1.0.1.4, 2085,6, напълно очевидно е, че подобна църква не би могла да се запази, ако в света нямаше хора, предпочитащи такъв стил на поклонение. Много духовно лениви души копнеят за древната повелителна религия, основана на ритуалите и свещените традиции. Човешката еволюция и духовният прогрес едва ли са достатъчни, за да позволят на всички хора да минат без религиозна власт. И незримото братство на царството напълно може да приеме тези семейни групи, отнасящи се към различни по своята социална принадлежност и темперамент класи, стига само те действително да пожелаят да станат водени от Духа Божий синове. Но в това братство на Исус нямат място сектантското съперничество, междугруповата озлобеност или претенциите за морално превъзходство и духовна непогрешимост. 1.95.1.0.1.5, 2086,1, ползата от тези разнообразни групи християни може да се заключи в обединяването на многобройни типове потенциални вярващи, съществуващи сред различните народи на западната цивилизация, но такава раздробеност на християнския свят е огромна слабост, когато този свят се опитва да разпространи Евангелието на Исус сред народите на изтока. Тези народи още не разбират, че религията на Исус съществува отделно и до някъде обособено от християнството, което постепенно се е превърнало в религия за Исус. 1.95.1.0.1.6, 2086,2, огромната надежда за Урантия е свързана с възможността за новото разкриване на Исус чрез ново, разширено изложение на неговото спасително учение, което би обединило в любвеобилно духовно служене многобройните групи на тези, които днес наричат себе си негови последователи. 1.95.1.0.1.7, 2086,3, даже светското образование би могло да помогне на това велико духовно възраждане, акото отделяше по-голямо внимание на обучението на младежите на методите за планиране на живота и възпитанието на характера. Смисълът на всяко образование трябва да се заключава в това да спомага за постигането на висшата цел на живота, формирането на величествена и хармонично развита личност. Съществува огромна потребност от възпитаването на нравствена дисциплина вместо прекомерно самонаслаждение. Опирайки се на такъв фундамент, религията, благодарение на своя духовен стимул, може да помогне за развитието и да обогати смъртния живот точно така, както укрепва увереността във вечния живот и повишава неговото величие. 1.95.1.0.1.8, 2086,4, християнството е религия, родена спонтанно, и вследствие на това трябва да действа бавно. Стремителните духовни процеси ще изискват ново откровение и по-широко разпространение на истинската религия на Исус. Но християнството е могъща религия, тъй като обикновените хора, явяващи се ученици на разпънатия дърводелец, започнаха да проповядват такива учения, които за 300 години завоюваха римския свят, а след това продължиха своето триумфално шествие, покорявайки варварите, които на свой ред
завладяха Рим. Именно християнството покори, прие и възвиси. Цял поток от юдейска теология и гръцка философия. А след това, пребивавайки повече от 1000 години в коматозно състояние поради предозировката на мистериите и езичеството, тази християнска религия възроди себе си и фактически вторично покори целия западен свят. Тези учения на Исус, които се съдържат в християнството, са достатъчни, за да го направят безсмъртно. 1.95.1.0.1.9.2086.5 стига само християнството да можеше да проникне по-дълбоко в ученията на Исус, то можеше да окаже на съвременния човек много по-голяма помощ в решаването на неговите нови и посложни проблеми. 1.95.1.0.2086.6 християнството е поставено в крайно трудно положение, доколкото в очите на целия свят то се смята за част от социалната система, производствения живот и моралните норми на западната цивилизация, и за това неволно започна да изглежда, че християнството поддържа общество, спъващо се под тежестта на вината, тъй като то търпи наука без идеализъм, политика без принципи, богатство без труд, удоволствие без мярка, ерудиция без възпитание, сила без съвест и производство без морал. 1.95.1.0.21.2086.7 Надеждата на съвременното християнство се състои в това, да спре да поощрява социалните системи и производствената политика на западната цивилизация и смирено да се поклони пред кръста, който то така доблесно превъзнася, за да се научи отново от Исус Назарянин на най-великите истини, достъпни за смъртния човек, живото евангелие за бащинството на Бога и братството между хората. Книгата Орантия. Документ 195 части съдържания. Документ 196. Вярата на Исус. 1.96.01.2087.1 Исус се отличаваше с възвишена и беззаветна вяра в Бога. На него му се налагаше да изпитва обичайните превратности на смъртното съществуване, но в религиозен смисъл той никога не се съмняваше в безспорността на Божията опека и водителство. Тази вяра беше продължение на неговата проницателност, породена от дейността на Божественото духовно присъствие, неговия вътрешен настройчик. Вярата на Исус не беше нито традиционна, нито чисто интелектуална, тя беше съвършено индивидуална и чисто духовна. 1.96.02.2087.2 В представите на Исус човека Бог беше свят. Справедлив и велик, точно както и истински, прекрасен и добродетелен. Всички атрибути на божествеността се съсредоточиха в неговото съзнание като волята на небесния Отец. Богът на Исус беше едновременно и съветият на Израил, и живият и любящ небесен баща. Исус не беше първия, който представеше Бога като баща, но той възвиси и разви тази идея, превръщайки я във възвишен опит благодарение на новото разкриване на Бога и възвестяването на това, че всяко смъртно създание е дете на този баща на любовта, Син Божий. 1.96.03.2087.3 Исус не се вкупчваше за вярата в Бога така, както това би превила душата буреща се с Вселената и вкупчила се в смъртна схватка с враждебен и порочен свят, не прибягваше той към вярата и като само едно утешение в трудна минута или убежище в момент на приближаващото се отчаяние. Вярата не беше само илюзия, компенсираща суровите реалности и скърби на живота. Независимо от всички трудности и временни противоречия на смъртното съществуване, той изпитваше покой, пораждан от висшето и пълно доверие към Бога и усещаше колосален възторг от живота, преминаващ благодарение на тази вяра в постоянно общуване с неговия небесен баща. И тази победоносна вяра беше жив опит и неподправено духовно постижение. Огромният принос на Исус в ценността на човешкия опит се заключаваше не в това, че той разкри така много нови идеи за небесния баща, а в това, че той толкова забележително и по-човешки демонстрира новият, по-висок тип жива вяра в Бога. Никога, в нито един свят на тази вселена, Бог не беше превръщал в живота на смъртния в такава жива реалност, както той стана в човешкия опит на Исус Назарянин. 1.96.04.2087.4 В живота на учителя на Орантия този и останалите светове на локалното творение откриват нов, по-висок тип религия, основана на личните духовни отношения с всеобщия баща и изцяло потвърждаван от висшия авторитет, неподправения личен опит. Тази жива вяра на Исус излизаше извън рамките на интелектуалната рефлексия и не беше мистично съзърцание. 1.96.05.2087.5 Теологията е способна да закрепва, формулира, определя и догматизира вярата, но в човешкия живот на Исус вярата беше лична, жива, самобитна, непосредствена и чисто духовна. Тази вяра беше неблагоговение пред традициите или чисто рационално вероучение, за което той се държеше като засвещен символ на вярата, а възвишен опит и дълбоко убеждение, което здраво го владееше. Неговата вяра беше толкова реална и всеобхватна, че тя изцяло помиташе всякакви духовни съмнения и решително пресичаше всяко противоречащо и кратко желание.
Нищо не можеше да го откъсне от тази духовна опора, пламенната, възвишена и непоколебима вяра. Независимо от привидното поражение, задушавано от разочарованието и усилващо се от отчаянието, той оставаше спокоен пред Бога, лишен от страх, прекрасно разбиращ своята духовна непобедимост. Исус се отличаваше с тази въодушевяваща увереност, която идва с непоколебимата вяра и във всяка от трудните жизнени ситуации той. Неизменно демонстрираше безусловна преданост към изпълнението на волята на Отеца. Тази грандиозна вяра не можеше да сломи даже жестоката и непоносима заплаха за безславната смърт. 1.96.06.2088.1 Колко често силната духовна вяра на религиозния гений го води към пагубен фанатизъм, към прекомерно развитие на религиозния аз, но това не стана с Исус. Необикновената вяра и духовните постижения не оказваха неблагоприятно въздействие на неговия практически живот, доколкото неговият духовен възторг беше съвършено безсъзнателен и произволен духовен израз на неговото лично знание за Бога. 1.96.07.2088.2 Всепоглъщащата и неукротима духовна вяра на Исус никога не се превръщаше в фанатизъм, тъй като тя никога не се опитваше да се прояви отделно от неговите възвишени рационални съждения за съразмерните ценности на практическите и обикновени социални, икономически и нравствени жизнени ситуации. Синът човешки беше възвишено еднородна човешка личност, той представляваше надарено със съвършени способности божествено същество, той беше също така величествено съгласувано и обединено божествено човешко същество, действащо на земята в една личност. Учителят винаги се отнасяше вярата на душата с мъдрите оценки на многогодишния опит. Личната вяра, духовната надежда и нравствената преданост винаги се намираха в несравнено религиозно съгласие, хармонична връзка с дълбокото осъзнаване на реалността и святостта на всеки вид човешка преданост, свързана с личната чест, любовта към семейството, религиозните задължения, обществения дълг и икономическата необходимост. 1.96.08.2088.3 В представата свойствена на вярата на Исус всички духовни ценности се намират в Царството Божие, затова той казваше, търсете преди всичко Царството Небесно. В прогресивното и идеално братство на Царството Исус виждаше изпълняването на волята Божия. Същността на молитвата, на която той учеше своите ученици, се заключаваше в думите, да бъде Царството Твое, да бъде волята Твоя. По такъв начин, представяйки Царството като въплъщение на Божията воля, той посвети себе си на каузата за изпълнението на тази воля с поразителна самоотвърженост и безгранично въодушевление. Но в цялата своя активна мисия и по цялото продължение на своя необикновен живот в него нито веднъж не се прояви яростта на фанатика или повърхностността и празнотата на религиозния егоист. 1.96.09.2088.4 Целият живот на учителя последователно се определяше от тази жива вяра, този възвишен религиозен опит. Такова духовно отношение господстваше в неговите мисли и чувства, неговото вероисповедание и молитви, неговите уроци и проповеди. Тази лична вяра на сина в несъмнеността и надежността на водителството и защитата от небесния баща изпълваше неговия уникален живот с дълбоко чувство към духовната реалност. И все пак, независимо от осъзнаването на своята тясна връзка с божествеността, този галилеец, Божият галилеец, когато към него се обърнаха с думите «Благи учителю», веднага отговори «Защо ме наричаш благи?». Сблъсквайки се с толкова поразително самоотречение, ние започваме да разбираме по какъв начин на всеобщия баща се отдаде толкова пълно да прояви себе си на учителя и чрез него разкри себе си на смъртните създания на световете. 1.96.01.0.2088.5 Като обитател на този свят Исус принесе на Бога най голямата от жертвите, посвещаването на своята воля на величественото служене, изпълнението на божествената воля. Исус винаги и последователно изтълкува религията от гледна точка на волята на Отеца. Изучавайки пътя на учителя в това, което се отнася до молитвата или някакъв друг аспект на неговия религиозен живот, обръщайте внимание не толкова на това, на което той учеше, колкото на това, което той правеше. Молитвата служеше като искрен израз на духовното отношение, заявление за предаността на душата. Провъзгласяване на личната привързаност, израз на благодарност, предупреждение за емоционално напрежение, предотвратяване на конфликта, възвисяване на интелекта, облагородяване на желанията, потвърждение на моралното решение, обогатяване на мисли, укрепване на висши подбуди, освещаване на порива, проясняване на гледната точка, заявление за вярата, трансцендентен отказ от собствената воля, възвишено потвърждение на доверието, разкриване на мъжеството, възвестяване на откритието, признание. На висшата преданост, потвърждение на освещаването, метод за решаване на трудностите и могъща мобилизация на всички душевни сили за съпротивление на всевъзможните егоистични, порочни и греховни тенденции на човека. Именно такъв живот, живот на молитвеното посвещаване на изпълнението на волята на Отеца, преживя Исус, триумфално завършвайки го с именно такава молитва.
Тайната на неговия несравним религиозен живот се заключаваше в осъзнаването на присъствието на Бога, и той постигна това с помощта на разумна молитва и искрено вероизповедание, непрекъснато общуване с Бога, а не за сметка на указания, гласове, видения или на обичайни религиозни ритуали. 1960-011-2089.1 В земният живот на Исус религията беше жив опит, непосредствено индивидуално движение от духовно благоговение към практическа праведност. Вярата на Исус донасеше трансценденталните плодове на Божествения дух. Неговата вяра не беше незряла и лековерна като вярата на дете, но в много отношения тя действително напомняше безметежната доверчивост на дете. Исус се доверяваше на Бога в голяма степен така, както детето се доверява на своя родител. Той се отнасяше към Вселената с огромно доверие, с такова доверие, с каквото детето се отнася към своите родители. Беззаветната вяра на Исус в основополагащата добродетел на Вселената изключително напомняше увереността на детето в безопасността на неговото земно обкръжение. Той разчиташе на небесния баща така, както детето разчита на своя земен родител, и неговата пламенна вяра нито веднъж, нито за миг не се усъмни в неприложимостта на висшата опека на небесния баща. Страховете, съмненията и скептицизмът почти не помрачиха неговия път. В него нямаше неверие, което би препятствало свободния и самобитен израз на неговия живот. Непоколебимото и разумно мъжество на възрастния човек се съчетаваше в него с искрения и доверчив оптимизъм на вярващото дете. Неговата вяра се издигна на такива висоти на доверие, че беше лишена от страх. 1960-012-2089.2 Вярата на Исус постигна чистотата, свойствена на доверието на дете. Неговата вяра беше толкова абсолютна и лишена от самомнение, че откликваше на прелеста на общуването с събратята и на чудото на Вселената. Неговото чувство на доверие божественото беше толкова всецело и устойчиво, че носеше радост и увереност в абсолютната лична безопасност. На неговият религиозен опит бяха чужди на увереността и преструвката. В този гигантски интелект на възрастен човек вярата на детето напълно властваше във всичко, което се отнасяше до религиозното съзнание. Не е чудно, че веднъж той каза: «Докато не станете като деца, няма да влезете в царството». Независимо от това, че вярата на Исус беше младенчески чиста, в нея нямаше абсолютно нищо инфантилно. 1960-013-2089.3 Иисус изисква от своите ученици да вярват не в Него, а заедно с Него, да вярват в реалността на Божията любов и с пълно доверие да приемат безопасността, която дава увереност в богосиновството. Учителят желае всички Негови последователи изцяло да споделят с Него Неговата трансцендентална вяра. Изключително трогателен е призивът на Исус към своите последователи не само да вярват в това, в което вярваше Той, но и да вярват така, както вярваше Той. В това е заключен дълбокия смисъл на едно от неговите най-висши изисквания – следвай ме. 1960-014-2090.1 Земният живот на Исус беше посветен на една велика цел – да изпълни волята на Отеца, да преживее живота на религиозен човек, живеещ с вяра. Вярата на Исус беше по-детски доверчива, но тя беше напълно лишена от самонадеяност. Той вземаше трудни и смели решения, мъжествено посрещаше многобройните разочарования, решително преодоляваше най-сложните препятствия и без колебания. Приемаше суровите изисквания на дълга. Нужна беше силна воля и неизчерпаемо доверие, за да вярваш в това, в което вярваше Исус, и да вярваш така, както вярваше Той. 1. Исус човекът. 1961-1090.2 Привързаността на Исус към изпълнението на волята на Отеца и служенето на хората беше не просто решение на смъртно създание, решимост на човека. Тя беше беззаветно самопожертвувание на такова неограничено посвещаване на любовта. Колкото и велик да е факта на владичеството на Михаил, вие не трябва да отнемате на хората Исус човека. Учителят постигна висоти във възхода в равна степен като човек и Бог, той принадлежи на хората, хората принадлежат на него. Колко жалко е, че самата религия, претърпявайки толкова превратни тълкувания, отделя Исус от борещите се смъртни. Не позволявайте обсъждането на човешкото или божественото начало на Христос да затъмнява спасителната истина за това, че Исус Назарянин беше религиозен човек, който чрез своята вяра постигна знанията и изпълнението на Божията воля. Исус беше най-религиозен от истински религиозните хора, живели някога на земята. 1961-2090.3 Настана време да се засвидетелства символичното възкресение на Исус човека от погребалната гробница, запълнена с теологичните традиции и религиозните догми на 19 век. Исус Назарянин повече не бива да се принася в жертва даже на величествения образ на прославения Христос. Каква трансцендентална услуга ще му бъде оказана, ако чрез това откровение Синът човешки
стане от гроба на традиционната теология и бъде представен като живия Исус от същата тази църква, която носи неговото име точно както и на всички останали религии. Християнското братство на вярващите със сигурност без колебание ще внесе такива изменения в своята вяра и жизнени практики, които ще позволят да следват учителя в демонстрация на неговия истински живот, религиозната преданост на изпълнението на волята на Отеца и посветеността на безкорисното служене на хората. Боят ли се правоверните християни от това, което прояви самодоволното и неосветено съобщество с присъщата му социална респектабилност и корисни икономически интереси? Страхува ли се институционалното християнство от това, че ще бъде изложена на опасност или даже отхвърлена традиционната църковна власт, ако Исус Галилеца бъде възстановен в умовете и душите на смъртните хора като идеал за личния религиозен живот? Действително, социалните преобразувания, икономическите изменения, нравственото обновление и преоценката на религията на християнската цивилизация биха имали радикален и революционен характер, ако живата религия на Исус внезапно измести теологическата религия за Исус. 1.96.1.3.2090.4 Да следваш Исус означава лично да изповядваш такава като на учителя религиозна вяра и да се проникнеш духом с неговия живот на безкорисно служене на човека. Една от най-важните задачи на човешкия живот е да узнаеш какво вярваше Исус, да откриеш неговите идеали и да се стремиш към постигането на възвишената цел на неговия живот. От цялото човешко знание най-голяма ценност е знанието за религиозния живот на Исус и това как го преживя той. 1.96.1.4.2090.5 Простите хора охотно слушаха Исус и описанието на неговия праведен човешки живот, движен от свещена религиозна подбуда, отново ще намери отклик в сърцата, ако такива истини отново се възвестят в света. Хората с удоволствие го слушаха, доколкото той беше един от тях, прост мирянин и при това най-великият религиозен учител на този свят. 1.96.1.5.2091.1 Задача на вярващите в царството трябва да бъде не буквално подражаване на външната страна от живота на Исус, а приобщаване към неговата вяра, те трябва да се стремят да се доверяват на Бога така, както се доверяваше Той и да вярват на хората така, както вярваше Той. Исус никога не аргументираше нито бащинството на Бога, нито братството на хората, Той беше жива илюстрация на едното и всеобхватна демонстрация на другото. 1.96.1.6.2091.2 Така, както хората трябва да преминат пътя от човешкото съзнание до постигането на божественото, така Исус се издигна от същността на човека към осъзнаване на същността на Бога. И учителят извърши този велик възход от човешкото към божественото за сметка на обединените усилия, вярата на неговия смъртен интелект и действията на неговия вътрешен настройчик. Осъзнаването на физическото постижение на пълната божественост, при едновременно изчерпващо осъзнаване на реалността на своето човешко начало, премина на 7 етапа на постепенното вероисповедно осъзнаване на божествеността. Тези етапи на постепенно самопознание бяха отбелязани от изключителни събития в посвещенческия опит на учителя. 1.96.1.7.2091.31 Пристигането на настройчик на съзнанието. 1.96.1.8.2091.42 Явяването на посланика на Емануил в Йерусалим, когато Исус беше на около 12 години. 1.96.1.9.2091.53 Проявите, с които беше отбелязано неговото кръщение. 1.96.1.1.0.2091.64 Опитът на планината на преображението. 1.96.1.1.2091.75 Емурунтийното възкресение. 1.96.1.1.2091.86 Духовното възнесение. 1.96.1.1.3.2091.97 Завършващите обятия на райския баща даряващ Михаил с неограничена власт в създадената от него вселена. 2. Религията на Исус. 1.96.2.1.2091.10 Някога реформацията на християнската църква може да стане достатъчно дълбока, за да се върне към неизкривените религиозни учения на Исус, създателя и усъвършенствувателя на нашата вяра. Вие можете да проповядвате религията за Исус, но трябва да преживеете религията на Исус. В атмосферата на емоционален подем на Петдесетница Петър неволно положи началото на новата религия, религията за възкръсналия и прославен Христос. Впоследствие апостол Павел преобразува това ново евангелие в християнство, религия, въплъщаваща неговите собствени теологични представи и описваща неговото собствено, лично преживяване от срещата си Исус на пътя за Дамаск. Евангелието на царството е основано на личния религиозен опит на апостол Павел, почти целият Нов Завет е посветен не на описанието на знаменателния и въодушевяващ религиозен живот на Исус, а на обсъждането на религиозния опит на Павел и на изложението на неговите лични религиозни убеждения.
единствените достойни за внимание. Изключения, като изключим някои от местата от Матей, Марк и Лука, са посланието към евреите и посланието на Яков. Даже Петър в своето съчинение само веднъж се обърна към личния религиозен живот на своя учител. Новият завет е превъзходен християнски текст, но в него има много малко от религията на Исус. 1.96.2.2.2091.11 Животът на Исус в плът отразява трансценденталният религиозен растеж, който започна с ранните представи, отразяващи. Първоначалният трепет и човешкото благоговение продължи в годините на личното духовно общуване и завърши в това време, когато той окончателно достигна висок и славен статут, осъзнаването на своето единство с Отеца. По такъв начин в течение на един кратък живот Исус действително придоби този опит на религиозно и духовно развитие, към което човекът пристъпва на земята и обикновено постига едва при завършването на своето дълго обучение в школите за възпитание на духа на последователните нива на предрайския път. Исус премина пътя от чисто човешкото съзнание, вероисповедната убеденост в собствения религиозен опит, до величествените духовни висоти, достоверното постижение на своята божествена същност и осъзнаването на своята тясна връзка с всеобщия баща в управлението на Вселената. Той се издигна от скромното постижение на своята обществена същност и осъзнаването на своята тясна връзка с всеобщия баща в управлението на Вселената. Той се издигна от скромното положение на смъртна зависимост, подбудила го неволно. Да каже на този, който го нарече благи учителю, защо ме наричаш благи? Никой не е благ освен Бога, до това величествено осъзнаване на придобитата божественост, което го накара да възкликне, кой от вас ще ме обвини в грях? И този постепенен възход от човешкото към божественото беше изключително смъртно постижение. И след това постижение на божествеността той остана същия човешки Исус, в равна мяра син човешки и син Божий. 1.96.2.3.2092.1 Марко, Матей и Лука частично предадоха образа на Исус човека, водещ възвишена борба в стремежа си да узнае Божията воля и да изпълни тази воля. Йоан описва победоносния Исус, който стъпваше по земята напълно осъзнавайки своята божественост. Огромната грешка на тези, които изучаваха живота на учителя, се заключаваше в това, че те го представяха само като човек, а другите смятаха само за божество. В продължение на целия свой живот той наистина беше както човек, така и божество, такъв е той и до ден днешен. 1.96.2.4.2092.2 Но най-голямата грешка се заключаваше в следното, докато Исус човекът биваше възприеман като притежаващ религия, божественият Исус, Христос, почти за една нощ стана религия. Християнството на Петър се погрижи за поклонението на божествения Христос, но то почти напълно изпусна от погледа си борещият се и доблестен човек, Исус Галилеца, който благодарение на мъжеството на своята лична религиозна вяра и героизма на вътрешния настройчик измина пътя от низшите човешки нива до единението с божествеността, с това той стана новия жив път, стъпвайки по който всички смъртни могат да се издигнат от човешкото ниво до божественото. Във всеки свят, на всеки стадий на духовност, в личния живот на Исус смъртните могат да намерят това, което да ги укрепи и въодушеви при възхода от нисшите духовни нива до висшите божествени ценности, от началото до края на целия личностен религиозен опит. 1.96.2.5.2092.3 В тези времена, когато се създаваше новия завет, неговите автори не само не се съмняваха в божествеността на възкръсналия Христос, но също така предано и искрено вярваха в неговото скорошно завръщане на земята за окончателно претворяване на небесното царство. Силната вяра в бързото завръщане на Господа доведе до тенденцията да се изпускат от повествуванието тези епизоди, които се отнасяха до чисто човешкия опит и атрибутите на учителя. За цялото християнско движение беше характерно отдръпване от човешкия образ на Исус Назарянин и възвисяване на възкръсналия Христос, прославения Господ Исус Христос в навечерието на своето второ пришествие. 1.96.2.6.2092.4 Исус основа религията на личния опит в изпълнение на Божията воля и служене на човешкото братство, Павел основа религия, в която Божественият Исус стана обект на поклонение, а братството се състоеше от обединение на вярващи в Божествения Христос. В посвещението на Исус тези две концепции потенциално се заключаваха в Неговия божествено-човешки живот, наистина е жалко, че на Неговите последователи не се отдаде да създадат единна религия, която би могла по достоинство да оцени както човешката, така и божествената същност на учителя, неразривно обединени в неговия земен живот и толкова славно представени в изначалното евангелие на царството. 1.96.2.7.2093.1 Някои резки изказвания на Исус не биха ви се сторили шокиращи или обезкуражаващи, ако не забравяхте за това, че той беше най-беззаветният и предан религиозен човек в този свят. Това беше всецело посветен смъртен, напълно предан на изпълнението на волята на Отеца. Много от неговите привидно резки изречения бяха в голяма
степен лична изповед на вярата и обета на предаността, отколкото заповеди до своите последователи. Именно това единство на целта и безкорисната преданост му позволиха да постигне толкова необичаен прогрес в овладяването на човешкия разум за един кратък живот. Много от неговите изявления трябва да се разглеждат като признание за това какво изискваше той от себе си, а не от своите последователи. В своята привързаност към делото на царството Исус изгори след себе си всички мостове, той пожертва всичко, което пречеше на изпълнението на волята на неговия отец. 1.96.28.2093.2 Исус благославеше бедните, защото обикновено те се отличаваха с искреност и благочестие. Той осъждаше богатите, защото обикновено те бяха нечестиви и нерелигиозни. Той беше готов в равна степен да осъди нерелигиозния бедняк и да похвали благочестивия и покланящ се на Бога състоятелен човек. 1.96.29.2093.3 Исус помагаше на хората да се чувстват свободно в този свят. Той ги освобождаваше от робството на забраните и ги учеше, че в своята основа светът не е зъл. Той не се стремеше да избяга от земния живот. Той в съвършенство овладя метода на успешното изпълнение на волята на Отеца, пребивавайки в плът. Той постигна идеалистичен религиозен живот непосредствено в условията на един реалистичен свят. Исус не споделяше песимистичния възглед на Павел за човечеството. Учителят гледаше на хората като на Божии синове и предвиждаше величествено, вечно бъдеще за тези, които избират спасението. Той не беше морален скептик, той разглеждаше хората позитивно, а не негативно. За него хората бяха в своето мнозинство по-скоро слаби, отколкото порочни, по-скоро объркани, отколкото покварени. Но независимо от техния статут, всичките бяха Божии деца и негови събратя. 1.96.2.10.2093.4 Той учеше хората високо да ценят себе си във времето и вечността. Поради тази висока оценка, с която Исус удостояваше хората, той беше готов да се отдаде на непрестанно служене на човечеството. Именно тази безкрайна ценност на крайното направи златното правило най-важният фактор на неговата религия. Кой смъртен няма да може да се възвиси с помощта на необикновената вяра в него, Исус? 1.96.2.11.2093.5 Исус не предлагаше рецепти за обществено развитие. Неговата мисия беше религиозна, а религията е изключително личен опит. Най-съвършената цел на най-развитото общество никога няма да може да надмине проповядваното от Исус братство на хората, основано на признаването на бащинството на Бога. Общественият идеал може да се въплати само чрез идването на това божествено царство. 3. Върховенството на религията. 1.96.3.1.2093.6 Личният духовен религиозен опит помага да се смекчат повечето трудности на смъртните хора, ефективно сортирайки, оценявайки и отстранявайки всички човешки проблеми. Религията не решава проблемите и не унищожава тревогите на човека, но тя действително ги разрушава, поглъща, освещава и се издига над тях. Истинската религия обединява личността за ефективното приспособяване към всички изисквания на смъртното съществуване. Религиозната вяра, позитивното ръководство на вътрешното духовно присъствие, неизменно позволява на позналия Бога човек да прекара мостове между интелектуалната логика, възприемаща всеобщата първопричина като той, позитивната убеденост на душата, която твърди, че първопричината е той, разкрития от Евангелието на Исус Небесен Баща, личностният Бог на човешкото спасение. 1.96.3.2.2094.1 Във всеобщата реалност има само три елемента – факт, идея и отношение. Религиозното съзнание определя тези реалности като наука, философия и истина. Философията е склонна да разглежда тези явления като разсъдък, мъдрост и вяра, физическа реалност, умствена реалност и духовна реалност. Ние обикновено наричаме тези неща вещ, значение и ценност. 1.96.3.3.2094.2 Постепенното разбиране на реалността е равносилно на приближаване към Бога. Намирането на Бога, осъзнавано като отъждествяване с реалността, е еквивалентно на усещането на постигане на съвършенство своето аз, придобиване на всецелия, всеобхватен характер на своето аз. Възприемането на всеобхватната реалност е пълно осъзнаване на Бога, завършеност на опита от богопознанието. 1.96.3.4.2094.3 Цялата съвкупност от човешкия живот се свежда до знанието за това, че човека го просвещава факта, облагородява мъдростта и спасява, оправдава, религиозната вяра. 1.96.3.5.2094.4 Физическата увереност се заключава в логиката на науката, нравствената увереност – в мъдростта на философията, духовната увереност – в истината на автентичния религиозен опит. 1.96.3.6
2094,5 човешкият разум е способен да достигне високи нива на духовно постижение и съответстващите сфери на божествени ценности, защото е не само материален. В разума на човека има духовно ядро, божественото присъствие на настройчика. Съществуват три независими потвърждения на това духовно присъствие в разума на човека, 1.9.6.3.7.2094,6.1. Хуманистичната съпричастност – любовта. На чисто животинския разум може да бъде свойствена стъдността необходима за самозащита, но само надареният с дух разум е способен на безкористен алтруизъм и истинска любов. 1.9.6.3.8.2094,7.2. Тълкуване на Вселената – мъдрост. Само надареният с дух разум е способен да разбере дружеското отношение на Вселената към индивида. 1.9.6.3.9.2094,8.3. Духовната оценка на живота – вероисповеданието. Само надареният с дух разум е способен да осъзнае божественото присъствие и се стреми към постигане на по-голяма пълнота в и заедно с опита на това предкусване на божествеността. 1.9.6.3.1.0.2094,9. Човешкият разум не създава реални ценности, човешкият опит не дарява с вселенска проницателност. В това, което се отнася до проницателност, възприемане на морални ценности и разбиране на духовни значения, всичко, на което е способен човешкият разум, е да открива, узнава, изтълкува и избира. 1.9.6.3.1.1.2094,10. Моралните ценности на Вселената стават интелектуално достояние за сметка на използването на три основни съждения. Три типа избор, осъществяван от смъртния разум. 1.9.6.3.1.2.2094,11.1. Съждение за себе си, морален избор. 1.9.6.3.1.3.2094,12.2. Съждение за обществото, етичен избор. 1.9.6.3.1.4.2094,13.3. Съждение за Бога, религиозен избор. 1.9.6.3.1.5.2094,14. По такъв начин, целият човешки прогрес се осъществява посредством обединението на еволюцията и откровението. 1.9.6.3.1.6.2094,15. Ако божественият възлюбен не живееше в човека, човекът би бил неспособен на безкорисна духовна любов. Ако в разума не живееше тълкувател, човекът би бил неспособен автентично да осъзнава единството на Вселената. Ако в човека не пребиваваше ценителят, той би бил съвършено неспособен да осъзнава моралните ценности и да разбира духовните значения. Този възлюбен идва от самия източник на безкрайната любов, този тълкувател е част от всеобщото единство, този ценител е дете на центъра и източника на всички абсолютни ценности, отнасящи се към божествената е вечна реалност. 1.9.6.3.1.7.2095,1. Имащата религиозен смисъл морална оценка, духовното постижение, означава извършван от индивида избор между доброто и злото, истината и заблуждението, материалното и духовното, човешкото и божественото, времето и вечността. Човешкото спасение в огромна степен зависи от посвещаването на човешката воля на. Избирането на тези ценности, които се избират от този сортировчик на духовни ценности, вътрешният тълкувател и обединител. Личният религиозен опит се състои от две фази – откриване, ставащо в човешкия разум, и откровение, извършвано от вътрешния божествен дух. Прекомерното увлечение по софистиката или на религиозното поведение на църковните дейци може да подтикне човек или даже цяло поколение хора да постигнат духовен прогрес и да достигнат божествено откровение. Но такива пречещи на прогреса отношения не могат да се запазят дълго поради присъствието и влиянието на вътрешните настройчици на съзнанието. 1.9.6.3.1.8.2095,2. Този всеобхващащ опит на постигането на реалността от вътрешния божествен обитател извечно превъзхожда грубите материалистични методи на естествените науки. Невъзможно е да се помести под микроскоп духовната радост, да се претегли на везните любовта, да се измерят моралните ценности или да се оцени качеството на духовното поклонение. 1.9.6.3.1.9.2095,3. Юдеите имаха религия на морално величие, гърците създадоха религия на красотата, Павел и неговите единомишленици основаха религията на вярата, надеждата и милосърдието. Със своя личностен пример Иисус разкри религията на любовта, увереността в любовта на Отеца, както и радостта и удовлетворението, които придобива човека като споделя тази любов при своето служене на човешкото братство. 1.9.6.3.2.0.2095,4. Всеки път, когато човек извършва осъзнаване на нравствен избор, той веднага усеща в своята душа нов прилив на божественост. Нравственият избор превръща религията в подбуда, предизвикваща вътрешна реакция на външните условия. Но такава истинска религия не е чисто субективен опит.
Тя обхваща цялата субективност на индивида, въвлечен в осмислена и разумна реакция на съвкупна обективност, Вселената и нейния творец. 196-321-2095,5, независимо от своята абсолютна субективност, съвършеният трансцендентален опит на любовта, да обичаш и да бъдеш любим, не е психическа иллюзия. В представите на човека единствената свързана с смъртните същества истински божествена и обективна реалност, настройчикът на съзнанието, действа изключително като субективен феномен. Общуването на човека с висшата обективна реалност, Бога, става само посредством чисто субективния опит на познаване на Бога, поклонението пред Него, осъзнаването на своя статут на Син Божий. 196-322-2095,6 Истинското религиозно поклонение не е безполезен монолог и самозаблуда. Поклонението е лично общуване с божествено реалния, със самия източник на реалността. Чрез поклонението човекът се стреми да стане по-добър и в резултат постига най-доброто. 196-323-2095,7 Идеализацията на истината, красотата, добродетелта и стремежът да им служи няма да заменят автентичния религиозен опит, духовната реалност. Психологията и идеализма не са равнозначни на религиозна реалност. Проекциите на човешкия интелект действително са способни да творят лъжливи богове, богове създадени по образ на човека, но истинското богосъзнание има друг произход. Богосъзнанието е присъщо на вътрешния дух. Много религиозни системи са основани на формулировки на човешкия интелект, но богосъзнанието незадължително е част от тези гротесни системи на религиозно робство. 196-324-2095,8 Бог, това не е изобретение на човешкия идеализъм, той е самият източник на подобни проникновения и ценности на свръхживотинско ниво. Бог, това не е хипотеза, формулирана за обединяване на човешките представи за истината, красотата и добродетелта, той е изпълнена с любов личност. И добродетелта на човешкия свят се обединяват с все по-голяма духовност в опитана. Смъртните възходящи към реалностите на рая. Единството на истината и красотата и добродетелите може да се въплати само в духовния опит на позналата Бога личност. 196-325-2096,1 Моралът е тази почва, на която в последствие трябва да се появи личното богосъзнание, личното осъзнаване на вътрешното присъствие на настройчика, но такъв морал е източник на религиозен опит и проистичащото от него духовно проникновение. Моралът е свръхживотински, но субдуховен. Моралът е еквивалентен на признаването на дълга, осъзнаването на съществуването на добро и зло. Зоната на морала лежи между животинските и човешки типове разум, така както емуронтия действа между материалната и духовна сфери на личностните постижения. 196-326-2096,2 Еволюционният разум е способен да открие закона. Морала и етиката, но посветеният на него дух, вътрешният настройчик, разкрива на еволюционния човешки разум законодателя, отеца, източника на всичко истинско, прекрасно и благо. И такъв просветлен човек има религия и той е духовно подготвен за дълго и увлекателно търсене на Бога. 196-327-2096,3 Моралът незадължително е духовен, той може да бъде изцяло и напълно човешки, макар че истинската религия подобрява всички морални ценности, изпълва ги с ново съдържание. Моралът без религия е неспособен да разкрие пределната добродетел и да осигури оцеляването даже на собствените морални ценности. Религията осигурява възвисяване, прославяне и непременно спасение на всичко, което морала приема и одобрява. 196-328-2096,4 Религията стои над науката, изкуството, философията, етиката и морала, но не съществува отделно от тях. Всичките са неразривно свързани в човешкия опит, личен и обществен. Религията е висшият опит на човека в неговото смъртно естество, но крайният език никога няма да позволи на теологията адекватно да изрази истинския религиозен опит. 196-329-2096,5 Религиозното проникновение е способно да превръща поражението във високи стремежи и нова решимост. Любовта е най-висшата подбуда, която човек може да използва в своя възход във Вселената. Но когато любовта е лишена от истина, красота и добродетел, тя става само емоция, философско изкривяване, психическа иллюзия, духовна заблуда. Любовта винаги трябва да се определя отново на последващите нива на емурантийното и духовното развитие. 196-330-2096,6 Изкуството е резултат от опитите на човека да избяга от недостига на красота в своето материално обкръжение. Това е крачка в посока на емурантия. Науката представя опита на човека да разгадае очевидните загадки на материалната вселена. Философията е опит за обединяване на човешкия опит. Религията е висшият порив на човека, неговата величествена устременост към крайната реалност, неговата решимост да намери Бога и да стане подобен на него. 196
3.3.1.2096.7 в сферата на религиозния опит духовната възможност е потенциална реалност. Духовната тяга, влечеща човека напред, не е психическа илюзия. Може би не всички човешки фантазии съответстват на фактите, но много, твърде много е истина. 1.9.6.3.3.2.2096.8 Животът на някои хора е твърде велик и благороден, за да се спусне на това ниско ниво, на което би бил само успешен. Животното е принудено да се приспособява към средата и с това се отдалечава от ограниченията на днешния материален свят чрез проникновението присъщо на божествената любов. Тази представа за любовта поражда в душата на човека свръхживотински стремеж да намери истината, красотата и добродетелта. И когато действително ги намира, той се възвеличава в техните обятия, той се изпълва с желание да ги живее, да твори добро. 1.9.6.3.3.3.2097.1 Не падайте духом. Човешката еволюция продължава и разкриването на Бога пред света, в Исус и с Негова помощ, се увенчава с успех. 1.9.6.3.3.4.2097.2 Великата задача на съвременния човек е постигането на по-успешно общуване с Божествения наставник, пребиваващ в човешкия разум. Най-великото приключение на човека в плът се състои в хармоничен и разумен опит да излезе извън пределите на осъзнаването на своето аз, да пресече мъглявия свят на първоначално осъзнаване на душата и да извърши искрен опит да достигне границите на осъзнаване на духа, да установи връзка с божественото присъствие. Такъв опит за осъзнаване на Бога представлява могъщо потвърждение на предсъществуващата истина, заключена в религиозния опит на богопознанието. Такова осъзнаване на духа е еквивалентно на познаването на действителността на богосиновството. В останалото увереността в синовството се заключава в опита на вярата. 1.9.6.3.3.5.2097.3 Осъзнаването на Бога е еквивалентно на интеграция на своето аз във Вселената, и то на най-високите вселенски нива на духовната реалност. Само духовното съдържание на всяка ценност остава нетленно, а значи всичко това истинско, прекрасно и благо, което го има в човешкия опит, не може да загине. Ако човекът не избере пътя на спасението, то вечният настройчик съхранява тези реалности, родени в любовта и възпитани в служенето. И всичките са част от всеобщия баща. Отецът е живата любов и този живот на бащата е заключен в неговите синове. И духът на бащата пребивава в синовете на неговите синове, смъртните хора. В крайна сметка, идеята за бащата, както и преди, си остава най-висшата представа на човека за Бога.